Раздел 2 Римско. Ваксини и иммунизации. Глава 4. Имунизациите, ефикасни ли са те действително. В медицината и изобщо в здравната култура, един от най-вредните, но за съжаление пуснал дълбоки корени митове, е този за предпазния характер на масовите иммунизации. На медицинската професия и на обществеността от десетилетия се внушава, че те са главният фактор. Допринесъл за намаляването и изчезването на определени инфекциозни болести и е единствен метод, чрез който може да се извършва ефикасна профилактика в тази насока и дори да се подобри здравето на човечеството като цяло. Както обаче сами виждаме, такова нещо не става, дори напротив, появяват се нови и то още по-сериозни инфекциозни болести и се увеличава броят на хората с хронични заболявания. Ефикасни и оправдани ли са действително вакцинациите? Ще ви представя някои факти, за да прецените сами. Трябва да се знае, че епидемиите следват определени цикли на поява, развитие и затихване, които не се влияят от имунизациите. Според Британската асоциация за напредък в науката частотата на детските болести е намаляла с около 90% за периода между 1850 и 1940 година. Като това се свързва с подобрените условия на живот и хигиена още преди навлизането на задължителните масови имунизационни програми. Смъртността от морбили, например, е била снижена с 97% още преди въвеждането на съответната вакцина. В Великобритания епидемиите и смъртността от полиомиелит, които достигнали своя връх през 1950 г., са намалели с 82% до 1955 година, когато се въвежда полиомиелитната вакцина. Но интересното е, че в Европа, в която въобще не са провеждани масови вакцинации срещу Едра Шарка и полиомиелит, епидемиите заглъхват по същото време. Според публикация на Американската асоциация за напредък в науката, в Science 86 европейските страни са изкоренили полиомиелита, без да вакцинират всички хора. В Финландия, например, само една част от населението е било вакцинирано. Но заболяването е изчезнало. Дори Зо признава, че в страните от Третия свят честотата на заболелите и смъртността нямат пряка връзка с провежданите иммунизации, а с хигиената и храненето. Данните, отразени в доклада на доктор Кристин Северин на една медицинска конференция, състояла се в Дейтън, Охайо през ноември 1993 г., показват, че през 1989 г. почти 3 четвърти от докладваните случаи на морбили дребна шарка, в щата са били при вакцинирани хора, като 80% от тях са били при лица над 14 годишна възраст. При преглед на 1600 случая на морбили в Квебек, Канада между януари и май 1989 година се установява, че 58% от разболелите се деца са били вакцинирани. Американските центрове за контрол и профилактика на заболяванията СОС съобщават за случаи на заболели в 100% вакцинирани популации. Същевременно, американското правителство признава, че морбили при здрави деца в училищна възраст е считано за заболяване с благоприятна прогноза. При повече от 3000 случая на дребна шарка в Охай от 1987 до 1991 година не е докладван нито един смъртен случай или пък сериозно осложнение. Ваксината срещу заушка, паротит, също може да бъде много неефикасна. Случаи на заболяване има при голям брой иммунизирани деца, в училищна и предучилищна възраст. Що се отнася до магарешката кашлица, коклюш, пертусис? Половината от няколкото стотин докладвани случая в Охайо между 1987 и 1991 година са били при вакцинирани хора. Проучване, публикувано в Journal of Pediatrics през 1989 година, съобщава за 55% неуспех на вакцината срещу коклюш. На международен семинар относно страничните ефекти от вакцинациите, според представител на шведските здравни власти от 1979 г., в Швеция не се прилага вакцина против магарешка кашлица поради слабата и ефикасност и високата частота на странични действия и поради факта, че епидемиите възниквали само у вакцинирани. В Германия също вече не се извършва имунизация срещу пертосис като и в двете страни няма регистрирани смъртни случаи в резултат на болестта. Изследване, публикувано в New England Journal of Medicine от 1994 г. показва, че над 80% от децата над 5 годишна възраст, които са се разболели от коклюш, са били иммунизирани според протокола. За периода от 1900 до 1935 година, още преди въвеждането на ваксината случаите на магарешка кашлица, Включително и смъртните в резултат на заболяването, намаляват значително. За САЩ с 79%, а за Англия с 82%. Вакцинациите не само не предпазват ефикасно от болестите, които са предназначени, но напротив, увеличават риска от заразяване с тях. Като дори самите те могат да предизвикват възникването на епидемии, в Япония след въвеждането на задължителната иммунизация срещу Едра Шарка през 1872 година драстично нараства и заболеваемостта, и смъртността. До 1892 г. има вече 29 979 души починали и всичките те са били ваксинирани. В началото на века Филипините преживяват най-тежката епидемия от Едра Шарка. След като 8 Мейлне души са получили 24,5 милиона дози ваксини, вследствие на което смъртността се увеличила 4 пъти. Една година след въвеждането на ваксината на САЛК 6 области в Нью ингланд САЩ, докладват за значително увеличение на случаите на полиомиелит. Например, в Роуд Айланд, през 1955 година, т.е. непосредствено преди въвеждането на полиомиелитната вакцина, заболелите са били 22. На следващата година те са вече 122, Увеличението е 454%. В Масачузетс положението било още по-драматично. 273 случая през 1954 година срещу 2027 за 1955, което представлява повишаване на заболеваемостта с 642% след въвеждане на ваксината. Още тогава лекари и учени от Националния здравен институт на САЩ, НИХ, отказвали да вакцинират децата си, защото са знаели за неефективността и опасността от тази вакцина. Но различни фармацевтични фирми, които били вложили пари в разработването й и, и Националната фундация по детски паралич убедили PHS да подпише фалшива прокламация, че ваксината е безопасна и ефикасна. Ето как финансовите интереси раждат митове. През 1959 г. в Масачузец 77,5% от всички заболели от полиомиелит – при които се е развила парализа, са били с направени преди това три иммунизации. През 1989 г. в Оман избухва най-големият до този момент взрив от полиомиелит 6 месеца след иммунизационната кампания, като 98% от разболелите се са били вакцинирани. През 1986 г. при епидемия от Коклюш в Канзас 90% от всички 1300 разболели се са били вакцинирани. През 1993 г. при подобна епидемия в Чикаго разболелите са вакцинирани са били 72%. Има различни приеми, които се използват, за да се представят ваксините като главна причина за ликвидирането или значителното намаляване на определени инфекциозни болести. По време на слушания в Конгреса през 1962 г. Доктор Бернард Гринбърг от отдела по биостатистика към Университета в Северна Каролина заявява, че случаите на полиомиелит са се увеличили драстично след въвеждането на масовите иммунизационни кампании. Но статистиките са манипулирани от PHS за да се придобие противоположеното впечатление. След започването на масовите иммунизации, съвсем целенасочено са били променени стандартите за поставяне на диагнозата полиомиелит, както и дефинициите на други болести с цел броят на заболелите да изглежда по-малък и по този начин да се докаже ефикасността на вакцинациите. В САЩ, например, след въвеждането на живата полиомиелитна вакцина на Сабин, за да се говори за епидемия от полиомиелит, вече трябвало да има съобщени не 20 случая на 100 000, както било до тогава, а 35. Освен това, бил променен и удължен срокът и изискванията за наличие на остатъчна парализа. Заинтересованите компании и лица са прилагали и продължават да прилагат подобни методи не само по отношение на полиомиелита, но и на други заболявания когато това им изнася и оправдава политиката и деянията им. След въвеждането на по-точни лабораторни диагностични процедури вече е било възможно да се разграничи, например, полиомиелитът от асептичния менингит и различни други вирусни или бактериални инфекции, които биха могли да дадат подобна симптоматика. Вероятно, по-рано много от тях погрешно са били смятани за полиомиелит. Според доктор Вира Шнайбнер до 90% от заболяванията от полиомиелит които допреди въвеждането на ваксината на САЛК са били определени като такива, след въвеждането на тази иммунизация, са били изключени от статистиката, защото са били предефинирани, например на вирусен или асептичен менингит. Министерството на здравеопазването на Великобритания признава, че вакцинационният статус определя името на заболяването, което се дава при проява на някакви симптоми след иммунизацията. Това означава, че когато детето или възрастният развие след вакцинацията заболяването, за което е иммунизиран, или пък се проявят различни странични ефекти, то те се диагностицират като други заболявания и не се приема, че това са поствакцинални реакции. Така и осложненията и смъртните случаи, предизвикани от ваксините, изкуствено се поставят в различна категория. При аутопсиите на пациенти, които са починали след вакцинация, този факт не се документира а се пишат други диагнози, например миокардит, ептицемия, менингит и така нататък, като по този начин се скрива истината. Според Барбара Лоу Фишер, президент на Националния информационен център по ваксините в САЩ, не само не се проявява загриженост от страна на правителствените органи, но и се правят целенасочени опити да се потули истината за ваксините, многобройните странични ефекти и смъртни случаи след иммунизации. Според данни на CDC всички случаи на полиомиелит в САЩ между 1973 и 1983 година, с изключение само на няколко внесени отвън, са били предизвикани от вакцинациите. Самият доктор Джонас Салк, създателят на убитата полиомиелитна вакцина, заявява пред Сенатска подкомисия, че епидемиите от болестта след 1961 година са в резултат на иммунизациите. От CDC признават, че по-настоящем Живата ваксина на Сабин, която се дава през устата, е основната причина за случаите на полиомиелит в САЩ. Вирусът остава в гърлото една до две седмици, а в изпражненията до два месеца. Така че самите иммунизирани се явяват резервуар на зараза. За периода 1980-1985 година са съобщени общо 55 случая, 51 след иммунизиране и 4 при хора, върнали се от развиващи се страни. Трима от заболелите от полиомиелит по време на пребиваването си в чужбина са били вакцинирани. Съвсем очевидно е, че ваксините не са надежден начин за предпазване от инфекциозни болести. Те не създават траен имунитет, така както естествено прекараното заболяване. Следва логичният въпрос. Защо тогава децата изобщо трябва да бъдат вакцинирани? Поставянето на определена вакцина лъже тялото да се съсредоточи върху създаването на антитела, което обаче представлява само един аспект от комплексността на имунния отговор и не е сигурен показател за това дали човек ще бъде предпазен от дадена инфекциозна болест. Още през 1950 Британският медицински съвет публикува изследване, направено по време на епидемия от дифтерия, което показва, че няма доказуема връзка между наличието или отсъствието на антитела и случаите на заболелите. Естествено придобитият имунитет в резултат на прекарано заболяване е очевидно сложно явление, включващо много органи и системи, и не може да бъде наподобено само чрез изкуствено стимулиране на образуването на антитела. Въпреки, че специфичният имунитет срещу определена болест понякога може да се засили в резултат на вакцинацията, цялостният имунен отговор може да се влуши значително и организмът да стане податлив на много повече инфекции. След иммунизирането много деца започващ да боледуват и се появяват хронични проблеми, като бронхити, астма, екзема и други. Ваксините не иммунизират достатъчно ефективно, а сенсибилизират, т.е. правят организма по-чувствителен както към причинителя на конкретното заболяване, от което би трябвало всъщност да ни предпазват, така и към други. Би могло да се каже, че имунният отговор се фиксира върху изкуствено вкарания в тялото антиген. Имунната система е така устроена, че да разпознава своето от чуждото. Когато ваксината се вкара директно в кръвния ток на детето, тялото е лишено от възможността да реагира и да се защити по нормалния и най-ефективен за него начин, като вирусите имат значително улеснен достъп до вътрешните органи и тъкани, навлизат в незаразените клетки на тялото и започват да се размножават там. Това естествено обърква имунната система, защото тя не може да се ориентира вече кое е свое и кое е чуждо, и съответно кое е вредно и кое не е. И тогава остават два възможни изхода. Единият е да се понижат защитните сили като цяло и организмът да стане значително по-податлив на инфекции, или пък тялото да атакува собствените си клетки и тъкани, при което се развиват автоимунни заболявания. Липсата на видими непосредствени реакции след вакцинацията не означава, че не настъпват хронични имунологични и/или неврологични проблеми. Понякога втората или третата доза могат да отключат заболяване. След започването на масовите иммунизации се появиха здравни проблеми, които преди са били непознати или изявени само в много по-слаба степен аутизъм, хиперактивност, дислексия и други. Последните 50 години се наблюдава истинска пандемия от алергии, автоимунни и хронични заболявания. Интерес представляват сравнителните аутопсии при възрастни хора от страни, където масовите иммунизации са слабо застъпени и от САЩ. Установено е, че тимусната жлеза при многократно вакцинирани американци показва изразена атрофия, която започва още от пубертета, докато при хора от други държави, където населението е подлагано на значително малко иммунизации, тези промени са изразени в по-слаба степен. Тимусната жлеза представлява важен елемент от имунната система и нарушения във функцията и се свързват с развитието на автоимунни и туморни заболявания. Когато говорим за вакцинации, винаги трябва да имаме предвид индивидуалната възприемчивост, а също така и огромната възможност на вирусите и микроорганизмите да мутират. Ето защо най-разумната идея е да засилим защитата на организма по естествен начин, чрез методите, които ни подсказва природата, а не чрез инокулирането на даден патогенен щам в здрав човек, който може никога да не хване определена болест просто, защото не е възприемчив към нея. За съжаление, ролята на хигиената, начинът на хранене и стреса, като имуномодулатори, остават далеч в периферията на погледа на съвременната медицина. Повечето от болестите, които ни убиват днес, са резултат на замърсяване на нашата физическа, политическа, економическа, обществена, семейна и индивидуална психологическа среда. Истинските профилактични мерки не могат да пренебрегнат тези въпроси, когато се говори за здравето, и все пак лекарите твърдят, че проблемът е чисто медицински и по този начин решим чрез тайнствата на църквата на съвременната медицина, заявява доктор Робърт Менделсон. Дори внимателно проведени епидемиологични проучвания не могат да дадат реален положителен отговор за ефикасността от иммунизациите. Защо? Представете си, че от 100 вакцинирани 5 се разболяват от морбили. В такъв случай се смята, че ваксината има 95% ефикасност. Но ако само 10 от тези 100 човека са изложени на съответния вирус и 5 от тях са се разболели, тогава ефикасността на ваксината автоматично спада до 50%. Подобни проучвания очевидно са недостоверни, защото никой не знае колко души са били в контакт с вируса. Децата се раждат с относително недоразвита имунна система. Този преходен имунен дефицит се компенсира до някъде от защитните функции на кармата и предадения от майката пасивен имунитет чрез антитела. През първите месеци на живота си новороденото не боледува от някои заразни заболявания, например морбили, при условие, че майката е преболедувала. Естествено хранените кърмачета боледуват по-малко и по-леко от вирусни и бактериални инфекции. Постепенно организмът на бебетот започва да реагира на многобройните антигенни стимули, Идващи от бактериите, които започват да населяват кожата, горния дихателен тракт, червата и от различни вируси и паразитни агенти. По този начин става укрепването и развитието на имунната система. Колкото повече ненужно тя се потиска в този период, толкова по-слаба може да остане. Доктор Джон Уокър Смит, педиатър-гастроентеролог от Лондонската болница СВ Вартоломей. Установява много голямо увеличение на частотата на болестта на Крон-12 при деца от индийски происход, родени и отгледани в Великобритания, в сравнение с деца, родени и живеещи в Индия. Според него потискането на отговора на имунната система срещу много инфекции, типични за детската възраст, не позволява нормалното развитие на защитните механизми на децата от западните държави, и затова при тях се проявяват по-тежки и сериозни хронични проблеми. Според друго проучване, извършено от двама педиатри в Пакистан през 1981 година, децата заболели от дребна шарка, на които се дават противотемпературни медикаменти, боледуват значително по-дълго, като се наблюдава засилена склонност към усложнения от страна на дихателната система и стомашно-чревния тракт. И обратното, най-бързо възстановяване става при тези деца, при които болестта е оставена на естествено развитие и при които тя се изявява чрез най-типичните си симптоми като по-висока температура и подчертан кожен обрив. От това може да се направи заключение, че намесата в естественото протичане на болестта значително потиска имунния отговор на детския организъм и като последствие дава възможност за развитие на усложнения. Тези факти са известни на лекарите, практикуващи хомеопатия, още от времето на Ханеман. Във всеки човек непрекъснато има различни патогенни микроорганизми и въпреки това повечето от нас са относително здрави. Но мнозина са забелязали, че щом преживеят някакъв психически стрес. Почти веднага след това се разболяват и физически. Това е така, защото организмът, отслабвайки, дава възможност на болестотворните бактерии бързо да преодолеят защитата му и да се развиват свободно. Очевидно е, че не е важно само дали сме заразени с даден микроб, а и какво е състоянието на имунната ни система в момента, което пък зависи до голяма степен и от психоемоционалното ни състояние. През 30-те години на нашия век американският учен Роял Райф установява с помощта на микроскопа, който конструирал, че под влияние дори на незначителна промяна на средата даден непатогенен микроорганизъм може да се превръща в болестотворен и обратното. Спомнете си за едностранчивата теория на пастьор за специфичната етиология и мненията на други учени, описани в глава 1. Знаем, че ако един орган не се упражнява, той атрофира. Ако имунната система непрекъснато се лишава от възможността да функционира и да се упражнява чрез срещата си с различни антигени, това постепенно ще доведе до нейното отслабване и невъзможност да се справя със своите задължения. Детските болести като морбили, рубеола и заушка в действителност са полезни, защото те позволяват защитната система на организма да се развива правилно, докато иммунизациите нарушават естествените етапи в протичането на този процес. Хора, които не са преболедували от морбили, пример, имат по-голяма честота на кожни, ставни и костни заболявания. А непрекараната заушка се свързва с по-висок риск от развитие на рак на яйчниците. От наблюдение е установено, че различни състояния, като екземи, астма или често рецидивиращи инфекции на дихателните пътища, могат да се самоизлекуват след прекарана дребна шарка или друга детска болест тъй като по този начин, чрез болестта, организмът се е пречистил и е засилил защитните си механизми. През 60-те години, например, в Бейл, University Pediatrics Clinic, са прилагали с успех заразяването с морбили за подобряване на състоянието и дори за лечение на деца с нефротичен синдром. Много учени и лекари са убедени, че голяма част от днешните сериозни заболявания са резултат от безконтролната употреба на алопатични лекарства и вакцини, които потискат реакциите на организма, а не лекуват. Здравословните щети, които те могат да нанесат и на бъдещите поколения, трудно биха се поправили дори с помощта на природната медицина. Според доктор Ричард Московиц, неестественият процес на вакциниране може би води до развитието на бавни вируси в тялото, които допринасят за появата на сериозни хронични заболявания, не поддаващи се на лечение от алопатичната медицина. И то много по-сериозни от съответното заболяване. Срещу което е направена иммунизацията. Ненужното прилагане в много случаи на силни медикаменти, като антибиотици, кортикостероиди и други, допълнително отежнява положението. 12-болест на крон, терминален илеит, възпалителен процес с неясна етиология, засягащ ограничен участък от крайния отдел на тънките черва с разязвяване на лигавицата, грануломатозни изменения и стесняване на просвета на червото понякога и допълно запушване. През 1990 г. в Швейцария група от 180 лекари в доклад о заглавен медицински възражение срещу продължителната ме кампания в Швейцария заявява следното. В нашите брошури за пациенти ние се опитваме да покажем съвсем точно защо детските болести могат да имат и благоприятен ефект върху съзряването и развитието на имунната система на подрастващия организъм. Ако децата превъзмогнат болестта, със собствените си съпротивителни сили. Това дава възможност на имунната система да се развие и да се изгради устойчивост срещу други заболявания в детството и в зряла възраст. Естественият и траен в много случаи имунитет, придобит след прекарване на дадено заболяване, е много по-съвършен, отколкото този, който биха могли да дадат вакцинациите. Да не говорим за всички опасни последици от последните. Отново ще цитирам доктор Г. Лангто ваксините разболяват хората. Те не защитават. Това е съвършена глупост, базирана на страх. Страх от болести. Още повече информация се крие от хората. Има много книги по въпроса, но лекарите не ги четат. Те всички се подчиняват сляпо. Това е истината. Доктор Р. Менделсон пише. Разбира се, освен факта, че тези профилактични мерки, имунизациите, бележка на автора, са неефикасни и вредни, Лекарското съсловие допълнително нанася вреда, като не дава информация как наистина можем да се предпазим от тези заболявания. Ето и мнението на анонимен лекар, публикувано в брой февруари. Март от 1994 г. Таунсенд Letter for Doctors and Patients. Медицинската парадигма, според която вакцинациите ни дават имунитет, е в най-добрия случай икономическа конспирация, а в най-лошия. Измама. Вакцинациите несъмнено отслабват имунната система на цялата човешка раса. Поколение след поколение. Ние ще продължим да бъдем свидетели на епидемии от още неназовани болести. Детските болести са абсолютно необходими за развитието на имунната система, както на отделния индивид, така и на цялото човечество. Не трябва да позволим вакцинациите да разрушат спечелената смъка биологична цялост и генетична имунокомпетентност на човешката раса. Инфекциозните болести са съпровождали човечеството от най-дълбока древност. Още преди векове е било забелязано, че когато човек се е разболявал и оздравял от някои болести, след това той не боледувал отново от тях. Именно това означава терминът имунитет. В история на Пелопонеската война, древногръцкият историк и стратег Тукидит дава описание на чумата, нападнала Атина в 430 г. Перена е Странното е, че тя се явява изведнъж и няма връзка с епидемиите в Европа и Средния изток. Самият той, прекарал заболяването, прави много интересни наблюдения за ефекта на болестта върху тялото и психиката на човека и възможната връзка между психологическото състояние и съпротивляемостта на организма. Най-ужасното нещо от всичко беше отчаянието, което обземаше хората, щом разберяха, че са заболели от чума те веднага изпадаха в състояние на пълна безпомощност и предавайки се по този начин, губеха своите защитни сили. Но най-много съжаляваха болните тези, които бяха преболедували и вече оздравели. Те знаеха какво представлява болестта и в същото време се чувстваха сигурни, защото никой не се разболява два пъти, а ако случайно се случеше, то никога не беше фатално. Масовите иммунизации срещу дребна шарка, рубеола и паротит доведоха до промяна, и в модела на протичане на заболявания. Те зачестяват все повече при юноши и възрастни хора, като това е свързано с по-тежко протичане и възможност за усложнение. Освен това, при много хора се проявяващ в атипична форма. Глава 5. Безопасни ли са вакцинациите? На обществото като цяло не се дава информация за многобройните странични ефекти от вакцинациите, които могат да бъдат твърде сериозни и понякога фатални. Самите медици са поставени в информационно затъмнение за реалния размер на тази опасност и дискутирането на краткотрайните и дълготрайните увреждания, настъпили в резултат на различни ваксини, съзнателно се избягва от официалните медицински институции. Необходимо е внимателно да изслушваме родителите, когато ни казват, че проблемите на детето им са започнали след някаква иммунизация, а не да отричаме тази. Възможност, както правят много колеги задача на лекуващия е да търси причината за заболяването без предразсъдъци. Родителите са тези, които на първо място са отговорни за здравето на децата си. Те не трябва да се доверяват сляпо на медицинските институции и да не се страхуват да задават неудобни въпроси. В края на 19 век, известният английски лекар хомеопат Комптън Бърнет пише за ваксиноза, имайки предвид хроничното заболяване, което се предизвиквало от прилаганата тогава масово ваксина против едра шарка. Той дори издава книга по този въпрос, в която представя многобройни случаи от своята практика, при които установил, че оплакванията са започнали след неуспешна вакцинация. От времето на доктор Бърнет до сега, лекари по целия свят многократно са проследявали развитието на различни болести до направени преди това иммунизации. Сериозните странични ефекти, проявяващи се след поставянето на различни вакцини, общо взето не могат да се лекуват от алопатичната медицина но с помощта на хомеопатията те са били често успешно преодолявани през последните 100 години 13. Единствената безопасна вакцина е тази, която никога не е слагана. Това заявява доктор Джеймс Шенън от Националния здравен институт на САЩ. Них. Според вирусолога Алан Морис, има достатъчно данни, които показват, че детските иммунизации причиняват повече вреда, отколкото полза. А ето какво пише още филския брой на яма, 1926 година в райони, където не се правят организирани вакцинации на населението, парализата е рядко явление. Невъзможно е да се отрече връзката между вакцинациите и енцефалита 14, който ги следва. Решението дали да вакцинирате децата си е ваше и само ваше. Ръководство за родители за иммунизациите при децата, страница 5, издание на PH, SCDC, 1977 година. Според информационната система за докладване на страничните ефекти от вакцинации. Ваерс, към годишно се получават между 11 000 и 12 000 официални съобщения, от които около 1% за смъртни случаи и около 15% за сериозни проблеми, налагащи хоспитализация или завършващи с трайна инвалидност. Отново ще цитирам доктор Каре Севарин, само за две години, 1991 и 1992, в САЩ са регистрирани 31 666 случая на странични реакции след вакцинации, включително 706 със смъртен изход. Почти 5% от нежеланите ефекти са класифицирани като сериозни. В същото време в да признава, че само около 10% от лекарите докладват за страничните ефекти от вакцинации. При проучване в Нью-Йорк се установило, че само един лекар на 40 съобщава за смърт или увреждане, настъпили в резултат на иммунизация. През 1986 г. се създава, забележете, програма за компенсиране на щетите от вакцинации – ВИЦП, която до настоящия момент е изплатила повече от 1 милиард. US долара за различни увреждания или смърт настъпили след вакцинации, като има заведени още хиляди дела. Въпреки всички горепосочени факти на обществото, непрекъснато се повтаря, че ползите от вакцинациите превишават по значение рисковете. Според доктор Дж. Келър хората се вакцинират главно под натиск и под въздействие на умело насаждания страх от определени болести. Климптън Милър заявява в изказване пред долна камера на Конгреса на САЩ, че при масовите иммунизационни програми се наблюдават следните тенденции. Да се преувеличават ползите от вакцинациите, като същевременно се омалуважават или напълно се пренебрегват рисковете, свързани с тях, да се създава впечатление за неотложност на ситуацията, когато такава в действителност не съществува. Да се стимулира вакцинационен ентусиазъм сред обществеността. Да се разширяват дори пълномощията на полицията и други институции, за да налагат по недемократичен начин вакцинационните идеи. Да се поддържа прилагането на дадена вакцина, дори когато вече е била многократно дискредитирана. И да се заглушава по всякакъв начин гласът на образованите и разумни и Медицинската индустрия е създала мита за страшните детски болести и съответно е 13 подробна информация относно начините на лечение на ваксиноза и профилактиката на различни инфекциозни болести с хомеопатия с описани многобройни случаи, можете да намерите в терстевтичен наръчник по хомеопатия от доктор А. Гълъбов, ИСТ 2000 година. 14. Енцефалит – възпаление на мозъка. Предложила решението за тяхното унищожаване ваксините. На родителите с години, се насажда страхът, да не би детето им да се разболее от една в действителност невинна болест, която би била полезна за развитието на имунната му система и би му дала доживотен имунитет и са накарани да приемат за нормално и дори полезно внасенето на токсични коктейли в оформящия се детски организъм. Със сигурност, те не знаят, че през последните десетилетия в САЩ смъртността в резултат на иммунизации срещу детските болести превишава почти десетократно смъртността от самите заболявания. Ето един от начините да се манипулира съзнанието на лекарите според доктор Вира Шнайбнер. В по-старите версии на медицинските учебници детските болести са описани като доброкачествени и тези, които ги прекарат, остават с траен имунитет за цял живот. В новите издания, публикувани след въвеждането на съответните ваксини, като МПР, морбили паротит, рубеола, например, заболяванията са описани вече като носещи значителен риск, но за това пък тяхното ликвидиране се извършва посредством масовите иммунизации. Разбира се, когато хората не познават целия богат арсенал от манипулативни методи и приеми, които се използват, за да ги накарат да извършват действия, дори против убежденията си, не могат да им се противопоставят. Като цяло фирмите използват различни механизми, за да потискат негативната информация, която би трябвало всички да знаят. Те не са задължени да извършват проучвания за дълготрайните странични ефекти от вакцинациите, нито пък да правят сравнителни изследвания с альтернативни методи като например хомеопатия, за ефективността на профилактиката и лечението. Те нямат никаква изгода от това да се вдига шум около тези въпроси, защото знаят какъв ще е крайният резултат и той въобще няма да бъде в тяхна полза. Техният интерес е да произвеждат нови и нови ваксини и да ни убеждават, че това е воинственият сигурен начин да се предпазим от заболявания. Да, това е сигурен начин, но да си напълнят джобовете за сметка на здравето и на влушаващия се генофонд на цялото човечество. Ето мнението на доктор Каре. Севарин, докато на родителите не се даде шанс сами да решават дали да се слагат ваксини на децата им, то значи, че на тях им се отрича правото на съгласие, без да са информирани достатъчно по въпроса. Защо вакцинациите да са по-различни от други медицински процедури, които изискват съгласието на пациента, след като е бил информиран за ползите и рисковете от тях. Наскоро моя близка приятелка ми каза, че не желая бебето й да бъде вакцинирано. Тя споделила със своя педиатър опасенията си от възможни осложнения след иммунизацията, като например появяване на гърч или други реакции. Няма нищо страшно, бил отговорът. Ще му дадем диазепам преди вакцинирането или пък след това, ако такова нещо се получи. При подобен начин на разсъждение от страна на медицинската професия не бихме могли да очакваме положителни промени в здравеопазването. Доктор Р. Менделсон пише, «Ние вече видяхме какво бедствие е медицината, която лекува, но така наречения превантивна медицина е също толкова опасна. Най-голямата заплаха идва от опасните и безуспешни опити да предпазим децата от детските болести чрез масови иммунизации. Имунизирането не е единственият фактор – който определя дали даден човек ще се разболее от дадено заболяване. Много други фактори, като хранене, условия на живот и хигиена, имат важно значение. Понякога самата вакцинация може да отключи заболяването. Бурното увлечение на модерната медицина не е никъде толкова явно видимо, както при фарса с ежегодните противогрипни вакцини. Не мога да не мисля за тях, без да се сетя за една сватба, на която бях поканен. Странно, но родителите на младоженците не присъстваха и изобщо нямаше хора над 60-те. Когато попитах къде са възрастните хора, ми казаха всички те са били вакцинирани срещу грип, преди няколко дена сега били по къщите си, възстановявайки се от страничните ефекти на ваксината. 15. Представа за реалните опасности, които крият противогрипните ваксини, може да се получи от така наречения. Голямо фиаско със свинския грип от 1976 година щателно правителствено и медийно проучване. 15-курсивът е от автора. Последва разкритието на 565 случая на парализа по типа Гиленбаре 16 в резултат на вакцинациите и около 30 необясними смъртни случая на възрастни хора няколко часа след слагането на инжекцията. Не е известно дали противогрипната вакцина не предизвиква по време на бременността увреждане на плода тъй като няма никакви изследвания във връзка с това. Добре е да се знае, че след естествено преболедуване от грип, не само, че се придобива траен имунитет срещу съответния щам, но освен това организмът е в по-висока готовност да неутрализира инфекция с грипен вирус, подобен на този, с който човекът вече се е срещнал. По-долу ще разгледам накратко някои заболявания. Ваксините срещу тях и техните странични ефекти. Полиомиелит. При голяма част от хората заболяването протича в съвсем лека форма, с симптоматика, подобна на тази при обикновена настинка или грип, може да не бъде разпознато и не оставя никакви трайни последици. А по време на епидемии здравите носители на вируса многократно превишават болните, особено тези с паралитични симптоми. Може би дори повече от 90% от изложените на вируса хора по време на епидемии остават безсимптомни. Това показва, че преди всичко най-важна е силата на имунната система и предразположението. Алопатичната медицина не разполага с ефикасно лечение на паралитичната форма на полиомиелит, но той е бил много успешно лекуван с хомеопатия. Ето какво пише доктор Бонд за своя клиничен опит с заболяването. Винаги съм използвал залатирус 17 като профилактично средство при стотици семейства по време на много сериозни епидемии и никога не видях дори един от тези случаи да се усложни възстановяването на вече разболелите се, както и на тези в начален стадий на заболяването беше 100%. До 19 век в света не е имало големи епидемии от полиомиелит. Те се проявяват главно от началото на 20 век до към 50-те години в страните от Третия свят, където хигиенните условия обикновено са лоши, честотата на полиовирусните инфекции е много висока. При голяма част от децата се установяват антитела в резултат на прекарано заболяване или поради безсимптомно инфектиране с вируса. Паралитичните случаи обаче са малко и освен това няма епидемии. Те могат да се проявят, когато голяма част от населението не е била излагана на вируса сравнително продължително време и или се появи нов повирулентен щам. Изготвянето на самата вакцина може да предизвика създаването му, затова в развиващите се страни епидемиите възникват именно след иммунизационни кампании. През 1955 г. доктор Джонас Салк, американски лекар и микробиолог, създава вакцина от убити полиовируси, която се поставя инжекционно. На 5 април 1955 г. Американската фондация по детски паралич обявява, че ваксината е безопасна, силна и ефикасна, и скоро ще изкорени полиомиелита за винаги, след което започва масова иммунизационна кампания. Само две седмици след това изявление деца, които са вакцинирани току-що, започват да развиват симптоми на полиомиелит. До 23 юни Службата за обществено здраве на САЩ съобщава, че има потвърдени случаи на полиомиелит, като 6 от тях са завършили със смърт и още 149 случая сред контактни на иммунизираните с ваксината на САЛК деца през 1959 г. Доктор Алберт Сабин, също американски лекар и микробиолог, създава живата полиомиелитна вакцина, която се поема през устата. Под 1962 г. започва да се прилага изключително ваксината на Сабин, тъй като тя предизвиква образуването на по-голямо количество антитела и според официално наложеното мнение се смята, че дава по-дълготраен имунитет. Тук искам да предложа на вниманието ви един интересен факт през 1948 г. по време на най-големите епидемии от полиомиелит, доктор Бенджамин Сендлър, експерт по хранене към Отин ветеране хоспитал, установил, че съществува известна зависимост между приема на захар и нишестени продукти и заболеваемостта. Той събрал данни и установил, че областите, в които консумацията на захарни и тестени изделия е най-висока, имат и най-много случаи на полиомиелит. Според него тези, 16. Синдром на Гилен Баре е автоимунно заболяване с засягане на нервната система, което се характеризира с мускулна слабост, неустойчива походка. Парези с различна тежест на един или повече крайници или лицето. Възстановяването протича за период от няколко месеца до една година, но понякога може да остане трайна инвалидност или увреждане. Около 5% завършват със смърт. 17. Хомеопатично лекарство храни дехидратират клетките и предизвикват изтегляне на калция от костната, нервната и мускулната тъкан. Това води до значителен калциев дефицит, който допринася за развитието на тежка картина на болестта. Според епидемиологичните проучвания, най-многобройни и сериозни случаи е имало през летните месеци. Доктор Сендлър забелязал, че тогава децата консумират много сладолет, газирани и други подсладени напитки. През 1949 г. преди да започне сезонът на полиомиелита, той предупредил жителите на Северна Каролина чрез вестниците и радиото да намалят, колкото се може повече приемат на Захар съдържащи храни. Ефектът, 90% редуциране на консумацията се последвало от почти същото процентно намаление на заболелите. 2498 случая за 1948 срещу 229% за 1000%. 1949 година. Впечатлени от огромните загуби, мощният млечен тръст на Рокфелер, продаващ замразени продукти на жителите на областта, заедно с търговците на Кока-Кола предприели широка кампания, като заявили, че проучванията на доктор Сендлър са само мит и статистическите данни не са нищо повече от щастлива случайност и съвпадение. На следващата година потреблението на захарни изделия било същото както през 1948 и заболеваемостта отново се покачила. Очевидно повечето хора не желаят да използват ума си за мислене. Докато това продължава, човечеството като цяло ще си остава лесна плячка на финансовите акули, безкруполните политици, сектите и прочие. Дифтерия. По-настоящем това заболяване е изключителна рядкост. В САЩ за периода 1900-1930 г. преди въвеждане на ваксината, броят на боледуващите е спаднал значително, а смъртните случаи са намалели с 90%. Германия започва задължителна иммунизационна кампания през 1939 година. За съвсем кратко време след това броят на заболелите скочил на невероятните 150 000, а смъртността се увеличила с 600%. Френското правителство след този злополучен експеримент в нейната съседка отказало да иммунизира населението, но било принудено след окупацията на Франция от Германия по време на Втората световна война. До 1943 г. заболелите станали почти 47 000. В същото време в Норвегия, където не приели да се вакцинират, имало само 50 случая. През 1975 г. в да официално признават, че ваксината не е така ефикасна, както се е очаквало, и че болестта може да възникне и в иммунизирани индивиди. Около 50% от хората, които се разболяват от дифтерия, са били вакцинирани според протокола. При една епидемия в САЩ, например, през 1969-а, 25% от заболелите и 33% от смъртните случаи също са били при напълно вакцинирани. Последните 15-20 години в САЩ се установяват не повече от 5 случая годишно. Морбили – дребна шарка. Това е детска болест, която не се лекува с алопатия, а се оставя да премине естествения си ход. Има много рядко фатални осложнения. Средно един случай на субакутен склерозиращ паненцефалит на 100 000. През 1963 г. доктор Джон Ендърс с екип създали поредния медицински шедьовър – вакцина против това незначително заболяване. Скоро след това започнали и масови иммунизации. Действително, в продължение на около 20 г. след въвеждането на ваксината за като цяло намаляла до 2% от предишните стойности. Но от 1900 до 1955 г. Тоест, няколко години преди излизането на пазара на ваксината, смъртността от морбили е била спаднала с над 97%, до 0,3% на 100 000. Факт е, че и през 70-те години тя е същата, както и преди въвеждането на иммунизацията. При много епидемии до 95%, дори 100% от заболелите са били иммунизирани. Въпреки това, вредната практика на вакциниране срещу морбили продължава. Според публикация в New England Journal of Medicine през 1985 г. избухва епидемия в две средни училища, където 99% от всички разболели се са били вакцинирани а същевременно, при серологичните тестове 95% от тях са показали имунитет срещу морбили, наличие на специфични антитела в серума. По настоящем според данни за САЩ, при епидемиите от дребна шарка се разболяват между 58 и 90% от напълно вакцинирани деца. А на някои вакцини дори пише, че иммунизираните може да са заразни до един месец след инокулацията. Страничните ефекти на вакцината срещу морбили включват енцефалит, атаксия, Некоординирани движения на крайниците, хемипарези, парализа от типа Гиленбаре, припадащ асептичен менингит, забавяне на развитието, хиперактивност, ретинопатия, слепота, проблеми с обучението, гърчове, дори смърт. След започване на масовите иммунизационни кампании, случаите на дребна шарка сред възрастните се са се увеличили значително. При увеличения брой и атипични протичания се забелязва по-силен обрив мускулна слабост, периферни отоци и остри коремни болки понякога са силно изразено повръщане. Все повече зачестяват и случаите на морбили при бебета под едногодишна годишна възраст, а при тях също са възмогни повече осложнения. Причината за това е, че вакцинираните и съответно не преболедували естествено болестта майки не могат да предадат защита срещу нея на своите деца. Още един довод, за да се спре безумната практика на тази иммунизация. Рубеола много леко протичащо заболяване при децата, което дори може да не бъде разпознато. За него няма специфично алопатично лечение и също като дребната шарка и заушката се оставя да премине естествения си ход. Преболедувалите придобиват траен имунитет. Но проблемът е, че ако жената е бременна и се зарази в първия триместър, бебето може да се роди с различни увреждания. Това може да стане най-лесно имунизирани като малки момичета, жени, и при непреболедували, при които липсва изграден естествен иммунитет. Доктор Стефан Шомбаум и колеги в публикация през 1975 г. в Яма, според своя изследване, правят извода, че бременните жени се заразяват с рубеолния вирус изключително от други възрастни хора, а не от деца. Според проучвания поне 25% от иммунизираните не показват иммунитет 5 години след вакцинирането, по време на различните епидемии от рубеола в САЩ през последните 15 г. 89% от заболелите са били иммунизирани. Странични реакции след слагането на ваксината, която е жива, включват болки по ставите и артрит – 12 20% при жени, диабет – виш по-долу, полиневрит – болки, изтръпване и дори парализа на периферните нерви. Според доклад, още от 1970 г. се установява, че при 26% от децата, на които е била направена вакцина срещу рубеола в национална експериментална програма, са се появили артритни болки по ставите. Вирусът може да остане в организма с години след иммунизацията и да създава по този начин различни проблеми и възможности за развитие на автоимунни заболявания. Друг проблем който се забелязва след въвеждането на масовите иммунизации е, че болестта, също както морбили и паротит, е започнала да се проявява по-често при възрастни хора. Например, за периода 1966-1968 година. 23% от случаите на рубеола са били у над 15 г. 20 години по-късно този процент е вече 48. Заушка паротит. Обикновено това също е доброкачествено протичащо заболяване при деца за което няма специфично алопатично лечение. Но при младежи и девойки, не преболедували като малки и вече преминали пубертета, в около 20-30% от случаите се развива възпаление на тестисите или съответно на яйчниците, което понякога, по-специално при лицата от мъжки пол, може да доведе до стерилитет. Смъртните случаи са изключително редки и то главно при възрастни. Както и при дребната шарка и рубеолата, вакцинирането не води до траен имунитет. Жива ваксина срещу заушка за масово приложение е въведена през 1977 година. За един период от няколко години, според доктор Шуштедлер, заболеваемостта спада драстично около 20 пъти. Но само няколко години след това, независимо от иммунизациите, тя отново започва да се покачва, като остава на едно ниво 7-8 пъти по ниско от преди въвеждането на ваксината. Това обаче е за сметка на зачестилите случаи на паротит у възрастни хора и съответно на осложнения от страна на тестисите и яйчниците. Докато за периода 1967-1971 година заболелите над 15 г са били 8.3%, то за 1987 година те са 38.3%. Страничните ефекти от ваксината включват обриви, гърчове, диабет в редки случаи, енцефалит, както и атипични форми на болестта. Според американския лекарски справочник сред страничните ефекти предизвикани от комбинираната вакцина срещу морбили, паротит и рубеола, МЕРЕ, са висока температура и гърчове, обриви, възпаление на тестисите, глухота, енцефалит, синдром на Гиленбаре, епилепсия, както и атипично протичаща морбили. Ваксината против магарешка кашлица, пертосис, коклюш и особено комбинираната ДТК, дифтерия, тетанус, коклюш е смятана за една от най-опасните. Самото заболяване е доста неприятно, но рядко води до сериозни осложнения и смъртни случаи. За САЩ за период от 11 г. те са средно само по 7-8 годишно. Боледуват по-често децата от предучилищна възраст. Всъщност, магарешката кашлица е най-опасна за бебетата под 6 месеца. Не съществува специфично алопатично лечение. В Англия смъртността от коклюш рязко намаляла, когато процентът на вакцинираните спаднал от 80 на 30 през средата на 70-те. Тази вакцина е отговорна за голяма част от случаите на СВЦ-18 и за необратими мозъчни увреждания. В едно предаване на телевизионния канал NBC, озаглавено ДТК, вакцинационна рулетка, се цитира известният американски детски невролог доктор Гордън Миличап, директор на Children's Memorial Hospital в Чикаго, който казал на един свой пациент, че не би дал това ваксината. Бележка на автора дори на своето куче. Тази ваксина, както и другите, не дават никаква гаранция, че няма да се разболееш и придобитият чрез нея имунитет е нетраен. Податливостта към заболяване от коклюш 12 години след иммунизацията е до 95%. Например, при една епидемия в Канзас от 1300 заболели 90% са били напълно иммунизирани. Ваксината е толкова токсична, че се използва при опити с животни за предизвикване на анафилактичен шок, като води до развитието на автоимунен енцефаломиелит, алергичен енцефалит. В САЩ никога не са провеждани опити с ваксина срещу коклюш, за да се установи дали изобщо тя е ефикасна и безопасна. Най-често се прилага комбинирана ваксина, ДТК, което още повече засилва вероятността от странични ефекти и усложнения. Дори една от фирмите производителки на ваксината Conot Laboratories през 1986 г. поставя в самите опаковки следните обяснения. Системни реакции, като треска, се случват доста често. Наблюдавани са дихателни затруднения, температура до 40,5 по Целзий или по-висока, постоянен неуспокоим плач, продължаващ 3 часа или повече, необичайни пронизителни писъци, колапс или гърчове. Съобщава се понякога и за по-сериозни неврологични осложнения като продължителни конвулсии или енцефалопатия, в някои случаи фатална, анафилактични реакции. Наблюдаване също и синдром на внезапна детска смърт след поставяне на инжекцията. Други странични ефекти са болка и подуване в мястото на инжекцията, прожектилно повръщане, разстройство, много силна сънливост, колапс, шок и така нататък. Според доктор ДЖ. Стрейн, президент на Американската академия по педиатрия, една на всеки 3000 иммунизации за магарешка кашлица води до трайно увреждане на някое дете. Като се вземе под внимание фактът, че се предвижда 4-кратна иммунизация в САЩ, то този риск нараства до 1 към 750. През 1981 година в Япония въвеждат така наречения ацелуларна, безклетъчна. Вакцина срещу коклюш Смятана за по-малко опасна, но след нея също са наблюдавани смъртни случаи и усложнения През 1987 година, 66 японски жертви на ваксината получават огромни обещетения от държавата за уврежданията, които са получили. По-настоящем, доколкото ми е известно, иммунизация срещу пертосис не се прави в Великобритания и Швейцария. Тетенос Смъртността при нелекуваните заболели е значително висока над 50% като това отново е проблем на държавите от третия свят и тропическия пояс. Главните причини са ниската здравна култура, непочистването на раните, невъзможността за адекватно лечение. В тези страни е относително висок и процентът на тетанус у новородените. Бацилът, който допринася за развитието на болестта, се открива в почвата и в стомашно-чревния тракт на селскостопанските животни. Може да се намери и в червата на хора, без да предизвиква заболяване тъй като той е анаеробен организъм, т.е. за развитието си има нужда от среда, лишена на кислород, доброто обработване и почистване на раните е много важно за профилактиката. След преболедуване не се развива траен имунитет. За активна иммунизация и реимунизация се използва тетаничен анатоксин. Предполага се, че имунизацията с него има трайност повече от десетилетие. Затова се препоръчва реимунизиране веднъж на 10 години. При заболяване, много добър лечебен ефект, дава приложението на хиперимунен човешки имуноглобулин, от който не са забелязани странични реакции. При липсата му може да се приложи. 18 СВДС синдром на внезапна детска смърт. Конски противотетаничен серум, който обаче крие много сериозни рискове от анафилактична реакция и за това се слага след предварителна десенсибилизация. Усложненията в резултат на ваксината, които са от 3 до 13%. Според някои автори, включват най-често висока температура, рецидивиращ абсцес на мястото на инжектирането и рядко обща слабост, анафилактичен шок, загуба на съзнание, коремни и ставни болки, дегенеративни промени от страна на нервната система и демиелинизираща невропатия. Не са провеждани официално изследвания за установяване на евентуални дълготрайни отрицателни ефекти. Публикация в New England Journal of Medicine показва, че след поставяне на ваксината за тетанус настъпва спад в броя на т под нормалните стойности, като това е най-силно изразено две седмици след инжекцията. Дори краткотрайно намаляване на количеството на тези клетки не е желателно, тъй като показва имунен дефицит. Сред лекарите също има скептични гласове относно защитните свойства на тази иммунизация. По време на Втората световна война са документирани 12 случая на тетанус, като четири от тях са били уимунизирани войници. От 1976 г. насам в САЩ се описват годишно не повече от 100 случая една изключително ниска заболеваемост. Най-голям е броят на заболелите от тетенос възрастни хора. Смята се, че това е в резултат на нередовно реимунизиране. Смъртните случаи са изключително редки при млади хора и деца при възрастни смъртността е около 30%. Преди въвеждането на масовата иммунизация срещу с годишно в САЩ е имало около 500 случая на заболяването при население, наброяващо повече от 160 милиона жители за съответния период. Тъй като дете под 2 години има много малка вероятност да развие заболяването, би било логично да не се прави иммунизация преди тази възраст. Това би намалило и рисковете от странични ефекти. Според опита от хомеопатичната практика, е възможна успешна профилактика при наранявания. В хомеопатичната литература има описани много случаи и на излекуван тетанус при възрастни, новородени, деца и животни. Хемофилус инфлуенце тип Б – хип. Това е бактериална инфекция и няма нищо общо с грипния вирус. Може да се прояви с катар на горните дихателни пътища, синузит, отит, понякога пневмония, менингит, Хип ваксината е въведена през 1985 година в САЩ и бързо препоръчена за всички деца на 2 га, дори и на по-големи до 5 години. Но заболяването се среща най-често под тази възраст, а ваксината е напълно неефикасна за бебета до 18 месеца и съвсем несигурна за деца на възраст между 18 и 24 месеца. Епидемиологът Майкъл Остерхолм заявява, че на ваксината увеличава риска от заболяване. Според неговите наблюдения, поне 41% от иммунизираните се разболяват след слагането й. Проучване, направено в Миннесота, показва, че при вакцинирани деца вероятността да се разболеят е 5 пъти по-голяма. Самите лекари са предупреждавани от СДС, че заболяване може да се развие непосредствено след иммунизирането, особено в първите 7 дена. При едно изследване било установено, че от 55 деца, които се разболели след вакцинирането, 39 са развили менингит. Установено е, че хемофилус инфлуенце е с нисък контагиозен индекс. Слабо заразно. Например, от 772 деца, които са били в контакт с болно дете, само едно се са разболяло. Въпреки тази абсурдна ситуация, през 1988 г. в САЩ се въвежда конюгирана на ИБ вакцина, която се слага задължително на децата над 18 месечна възраст в 44 щата. Тя е по-скъпа, изисква поставяне на 4 дози и също предлага много съмнителен временен имунитет. При на и ваксината също са докладвани различни странични ефекти. Конвулсии с или без повишена температура, анафилактични реакции, обриви, отоци и един смъртен случай. Ваксината срещу менингит също причинява много сериозни нежелани ефекти, като някои от тях са гърчове, анафилактични реакции и дори смърт. Едно контролирано проучване показва, че 41% от случаите на менингит са при вакцинирани деца. Вакцина срещу хепатит В, задължителна за България, и се поставя още до 24-я час след раждането. Втората инжекция е на първия месец, а третата – на шестия. От януари 2001 година се въведена задължителна иммунизация срещу хепатит в за децата до 18 г, родени преди 1992 година. Първото нещо, което трябва да знаете във връзка с хепатит, е, че това заболяване е характерно за наркомани. Използват общи спринцовки за интравенозно инжектиране на дрога. За хора, водещи разпуснат сексуален живот с честа смяна на партньорите, хомо или хетеросексуални, и при такива, при които често се прави хемотрансфузия, преливане на кръв, като на риск е изложен и медицинският персонал, обслужващ тези групи. Но аз искам да ви попитам, вие към коя от тях бихте причислили своето новородено бебе. Според Guide to Clinical Preventive Services, между 60 и 80% от наркоманите имат серологични данни за хепатит Б инфекция, но тя не е проявена. Според доктор Робърт Менделсон, поне две трети от лекарите, подлежащи на тази иммунизация, отказват да се вакцинират. Появяването на спин в САЩ се свързва от някои учени именно с ваксината срещу хепатит В, само за периода от 1 ноември 1990 г. до година в САЩ има официално докладвани 4227 случая на странични реакции след слагането на ваксината. От тях 383 са определени като сериозни, а 57 като животозастрашаващи. На 241 души се е наложило да бъдат хоспитализирани, 108 са получили трайни увреждания, а 17 са починали. В 45 случая е последвало опадване на косата и въпреки това СДС, ама зой други здравни и медицински организации поддържат включването на ваксината хепатит в като задължителна в детския иммунизационен календар. По настоящен в 42 щата в САЩ я изискват, за да приемат детето в училище, а много предприятия и институти да вземат възрастни хора на работа, ако не са си я направили. За целия период от 1990 до 2000 година са съобщени на Вайерс повече от 16 000 хоспитализации, увреждания и смъртни случаи след поставянето на вакцина срещу хепатит. Самото заболяване няма алопатично лечение, освен симптоматично въздействие и се оставя на естествения си ход, като спазването на определена диета е най-важният фактор за оздравяването. Според известния учебник на Харисън, принципи на вътрешната медицина, 95% от прекаралите го се възстановяват напълно, а имунитетът е пожизнен. При много хора се установява така наречения австралийски антиген, разположен по повърхността на вируса, предизвикващ заболяването, но те никога не помнят да са проявявали симптоми на хепатит. Случаите на хепатит в детска възраст представляват само от 1 до 3% от общия брой заболели. В развитите държави честотата на заболяването е ниска, но не е така в страните от третия свят. Като това отново е свързано с хигиената и начина на живот. През 1991 година в САЩ е имало 18 случая на хепатит в занаселение от 248 милиона души. През 1996 година 10 637, като от тях само 279 са при деца под 14 г. Но според Виц, за да оправдае вакцинационната си политика и кампании, СДС представя силно завишени и манипулативни данни на хронично болните и новозаразените, без изобщо да цитира източниците, от които ги е получил. Подобна тактика се използва и от някои фармацевтични фирми в диплянките, приложени към ваксината. Отново целта е да се всява страх, за да се накарат хората да се вакцинират. През 1986 година в дадава лиценз на МЕРК. Co. За производство на първата рекомбинантна, генно манипулирана вакцина срещу хепатит, в която да замени старата, получавана от кръв от хронични носители на вируса. С вкарването в човешкия организъм на тази вакцина, която се култивира в яйчници на китайски хамстери, има възможност за внасяне на чужд генетичен материал. На самите указания към ваксината от 1996 г. насам пише, че не се знае дали ваксината причинява увреждане на плода когато е сложена на бременна жена и дали може да засегне репродуктивните възможности, както и не се знае дали ваксината се излъчва в млякото на кармачките, както всички други ваксини, така и тази стимулира създаването само на временен и несигурен имунитет. Освен това, тя никога не е била изследвана за безопасност в дългосрочен план, защото в да не го изисква. От установените до сега странични ефекти става ясно, че ваксината срещу хепатит в може да предизвика демиелинизиращи процеси в нервната система и свързани с това заболявания – гилен баре синдром, смърт, включително и СВДС. През 1996 г. доктор Бъртън Вайсбран, специалист по инфекциозни болести и клетъчна биология, който е един от основателите на Американското дружество по инфекциозни болести, пише в Wisconsin Medical Journal, че има все повече съобщения в медицинската литература за демиелинизиращи заболявания, настъпващи след като индивидът е получил вакцина срещу хепатит. Той предупреждава, че създадената с помощта на генното инженерство вакцина съдържа такава последователност от полипептиди, каквато се среща в човешката нервна тъкан, например миелина, и чрез механизъм, наречен молекулярна мимикрия, тези полипептиди могат да действат като автоантигени, стимулиращи развитието на автоимунен демиелинизиращ процес, какъвто е, например, мултиплената склероза. Канадският лекар Байран Хайт, международно признат авторитет по миалгичен енцефаломиелит, известен още като синдром на хроничната умора, заявява през 1997 година на една конференция. Свързана с предизвиканите от вакцинациите хронични заболявания, че е събрал данни от повече от 200 случая на сериозни имунологични и неврологични заболявания, възникнали след иммунизация за хепатит В, според него. Част от проблема е, че самите фармацевтични компании и правителствата казват, ето, вземете това хапче, то е безопасно, то е чудесно нещо, не носи рискове и проблеми, а лекарите действително са повярвали в тази опасна философия. Ето част от свидетелските показания на Барбара Лоу Фишер, президент на НВИЦ, пред съвета за обществено здраве в Спрингфилд на 28 март 1998 година. Едно 6 годишно момиче на име Кетрин сега лежи в леглото си в Скулки, или Нуис, и не може да повдигне главата си от възглавницата или да отиде до туалетната. Само до преди 13 седмици Кетрин с неизчерпаема енергия се парзаляше с кънки на лед и мечтаеше да отиде на Олимпиада. Майка и не искаше да й се слага вакцина срещу хепатит, но нейният педиатър и казал, че това е политически въпрос, като спин и скоро Американската академия по педиатрия ще направи тази иммунизация задължителна. На Кетри ни сложили инжекцията и сега тя може би повече никога няма да може да кара зимни кънки. Къде е нейното право на информирано съгласие? И къде ще бъдат лекарите от Штатското здравно министерство, СДС и АР, когато майка я носи нагоре по стълбите към банята? и ще платили щатът или ноис сумите, свързани с лечението й, когато й изтече за страховката и ако Министерството на правосъдието постанови да не й се изплаща компенсация. Професор Вони Дамбар, учен с 25 годишен стаж в областта на ваксините, представя на същото слушане в Спрингфилд случаите на асистентката работила с него и на своя брат получили увреждания в резултат на вакцинация срещу хепатитва. Преди три години брат ми, който е геолог, агроном и има 4 научни звания. Дойде да работи при мен в Baylor College of Medicine върху един общ проект в областта на молекулярното генно инженерство. Беше му поставено изискване да си направи имунизация срещу хепатит В. От 24 час до 4 ден след поставенето на ваксината, той имаше температура и се чувстваше силно отпаднал. От 2 до 4 седмици след иммунизацията се проявиха цял куп симптоми и 15 лекари заявиха, че това са странични ефекти от тази вакцина. От името на щата, Тексас дори му беше изплатена компенсация от 300 000 US долара, колкото бяха медицинските разходи, свързани с лечението му. Почти по същото време, при мен в лабораторията, дойде да работи за през лятото една 21 годишна студентка по медицина. Тя също трябваше да си направи вакцина срещу хепатит В. След първата инжекция вдигна температура и се почувства отпаднала. Три седмици след втората инжекция тя загуби зрението на едното си око – което се възвърна частично след 6 месеца. Тя не искаше да си слага третата доза и за това проведе разговор с нейния лекар, но той казал, че тази вакцина е най-безопасната и няма никакъв проблем. След третата инжекция се наложи да бъде приета в болница за 2 месеца поради сериозните осложнения, които настъпиха и изгуби напълно зрението на окото си Доктор Данбар заявил на слушането, че през последните за години, докато е събирал данни, свързани с ваксината срещу хепатит в към него, са се обръщали стотици лекари и пациенти от целия свят, които са му съобщавали за различни странични ефекти и сериозни автоимунни и неврологични осложнения в резултат на иммунизацията в напълно здрави преди това деца и възрастни. Много силни обриви, треска болки в ставите, хронична умора, загуба на зрение, отслабване на памета, мултиплена склероза и други неврологични проблеми, симптоми, подобни на тези, които се срещат при колагенози. И други. През 1998 г. френски адвокати са завели съдебно дело срещу френското правителство от името на 15 000 граждани на страната с обвинението, че е омаловажило рисковете, свързани с ваксината и преувеличило ползите за обикновения човек. Междувременно, един френски лекар е събрал данни за над 600 души с сериозни имунологични и неврологични увреждания, настъпили и след поставянето на вакцина срещу хепатит, като много симптоми напомнят на тези при мултиплена склероза. Ето какво казва през май 1999 г. Барбара Лоу Фишер на слушане пред подкомитета по правителствени реформи за правосъдието, лекарствената политика и човешките ресурси с тема вакцината срещу хепатит в ВИД са получени до сега стотици съобщения за увреждания и смърт след поставяне на вакцина срещу хепатит В. Имаме съобщения за чернодробен рак, развиващ се при малки деца след иммунизация срещу хепатит В. Има семейства, в които двама и дори трима члена са получили трайни увреждания след вакцинирането. Трагичното е, че при новородените и бебетата под две месечна възраст страничната реакция може да завърши със смърт. Семействата, чието деца са увредени от ваксини, се опитват да се справят с мисълта, че са направили правилния избор. Те са направили това, което са им казвали официалните здравни власти и лекарите. Повечето от тези деца са били много умни и напълно здрави до момента на поставянето на ваксината. В някои случаи родителите са били принудени да сложат на детето поредната доза, независимо, че вече е имало сериозна реакция от предишната. Ние имаме съобщения от толкова много хора, които са били принуждавани и заплашвани да продължат с до край, независимо, че са получавали треска, кожни обриви по цялото тяло, силни ставни болки, неврологични симптоми и признаци, подсказващи за развитието на автоимунен процес. Хипотезата за демиелинизацията на централната нервна система след поставянето на тази вакцина се подкрепя и от статията на четирима учени, озаглавена загуба на зрение и озинофилия след приложение на рекомбинантна вакцина срещу хепатит. Публикувана в италианското издание на Лансет от април 1994 г. Изследвани са 30 пациенти, при които са настъпили гърчове, висока температура или разстройство непосредствено след иммунизацията. Установено е било наличието на определени антигени, показващи възможната автоимунна база за възникване на процеса на демиелинизация. Ето някои цитати от писмото на Пати Уайт, писано от името на група медицински сестри от Мисури до слушане на специална подкомисия на Американския конгрес на 18 май 1999 г. по въпроса за ваксината срещу Хепатит. Ние непрекъснато виждаме все повече и повече засегнати деца в училищата и сме много загрижени, защото огромната част от тези увреждания може би се дължат на въздействието на ваксината срещу хепатит върху нервната и имунната система на новороденото. За последните 3 или 4 години забелязахме значително увеличение на броя на децата, които влизат в училище с разстройства на развитието, неспособност за учене, намален обем на вниманието и или сериозни хронични заболявания, като диабет, астма или припадъци. Всяка следваща година положението е по-лошо, отколкото предходната. Има само една обща нишка, която свързва тези деца с подобни проблеми. Те са получили новата опитна вакцина срещу хепатит като новородени в началото на 90-те. Съди са и в да нямат никаква представа за това, какви биха могли да бъдат дълготрайните ефекти на тази вакцина върху развиващата се нервна и имунна система на новороденото. Те само отричат връзката между уврежданията и сложената само няколко часа след раждането вакцина срещу хепатит в САДИСа признава, че няма никакви изследвания по въпроса и заявява, че дори не се знае колко време ще действа вакцината. През 1950 година, преди започването на масовите иммунизации, САЩ е била на трето място в света по най-ниска детска смъртност. Днес е на 24-то. Основните класове са пълни с деца, при които има симптоми на неврологични и или имунологични увреждания, епилепсия, гърчове, различни видове парализа, аутизъм, забавено развитие, ювенилен диабет, астма, проблеми с зрението, загуба на слуха и най-различни поведенчески проблеми. Нашите районни училищни здравни статистики показват, че поне 20% от децата ни имат значителни неврологични увреждания и///или хронични заболявания. Ние вярваме, че ваксината срещу хепатит в е насилие над развиващата се имунна и нервна система на новороденото. Предполага се, че ваксините трябва да ни направят по-здрави, но аз в 25 годишната си практика на медицинска сестра никога сега не съм виждала толкова много болни деца. Нещо много. Много лошо става с синовете и дъщерите ни. Статистическите данни показват за 4 години увеличение с 300% на децата, които ежедневно идват за здравни консултации при нас. Преживяването, което имах с моята дъщеря, след вакцинацията и срещу хепатит, ме направи много по-отворена към информацията, която получавахме от пациенти, учители и други сестри. Трябваше аз сама, лично да направя проучване за да установя, че съм прилагала и подкрепяла линия на действие, която всъщност повече увреждала децата, отколкото да им помага. Аз прекарах безброй часове в четене на книги, свидетелски показания при слушания, научни доклади, статии в медицински списания и интернет сайтове от целия свят. Не стигнах леко до това решение, уверявам ви. 25 години пълно доверие в нещо не се отхвърля толкова лесно. През тези години, аз бях изричала хиляди пъти добре репетирания рефрен проявете разум и мъдрост имунизирайте. И бях успокоявала безброй родители, че те вземат правилното решение, като вакцинират децата си, дори когато идваха при мен с сериозни съмнения и резерви. Сега ще трябва да живея с това. Сега ние сме изправени пред морална дилема. Дали да защитим свещената крава на конвенционалната иммунизационна философия, или да говорим ясно и без колебание и да отстояваме смело здравето и благополучието на невинните деца. Нека се спрем и на ваксината за едра шарка вариола. Никой не знае къде и кога за пръв път се е появила едрата шарка. При домашните животни има подобни заболявания и е възможно още преди хилядолетия човек да е прихванал от тях, когато е започнал да ги отглежда и опитомява. Предполага се, че болестта е била позната на дребните китайци и индийци, въпреки че първите писмени сведения за нея ни дава персийският лекар Разес живял в Багдад през хъв от нее. Болестта е била известна в древна Гърция и Рим, но може би не е била смятана за сериозна заплаха за здравето, и затова тези култури не са имали специфична дума за обозначаването й, която да е отразена в медицинските трактати от това време, Разес пише, че повечето хора прекарват болестта в една или друга възраст от живота си. Смята се, че едрата шарка навлиза в Западна Европа чрез нашествията на маврите, както по-късно и чрез връщащите се от кръстоносните походи рицари. Болестта се е оказала много смъртоносна за населението на Южна Америка, което очевидно не е имало преди това контакт с вируса, пренесен от конкистадорите през 15 век и съответно не е имало изработен имунитет за развитието на болестта допринася вирусът на вариола. Както и другите заболявания с вирусна етиология, едрата шарка също не е лечима със средствата на алопатичната медицина, а се оставя на собствения си ход, като само се назначават симптоматични медикаменти. Болните се изолират, за да не се разпространява заразата. До 17 век в Европа вече са знаели, че прекараното заболяване дава траен имунитет. Също така било наблюдавано, че болестта се изявява най-тежко и често при бедните и недохранените, както и във военно време. По време на войната за независимост в САЩ, например, епидемии от Едра Шарка, избухвали главно в армейските части и в бедняшките квартали на градовете. В Англия някои излагали нарочно децата си на контакт с болни, за да прекарат заболяването с предположението, че е по-добре това да стане, докато организмът е млад и силен. Ако някой не оцелявал – това означавало едно гърло по-малко за хранене. Това е бил един естествен начин да се контролира болестта. Хората от Средния и Далечния изток, които обаче имали контакт с вариолата от доста по-дълго време, развили друг подход, който изглеждал по-резултатен. В Гърция и Отоманската империя прилагали следния способ – изсушен и стрит на прах материал от пустолите, гнойните мехурчета, се втривал в отраскване, което се правило обикновено на ръката. В Китай приемали този прах, като го смъркали. Обикновено третираният по този начин развивал леки симптоми на болестта и най-често оздравявал без последствия. Методът бил въведен в Англия в началото на 18 век от Лейди Мери Монтегю, след като се запознала с него в Константинопол, сега Истанбул, където мъжът й бил назначен известно време за посланик. Самата тя прекарала едра шарка няколко месеца преди това, която обаче съсипала красотата й. И така, преди да напусне Константинопол, тя подложила на инокулация 19 своя 6 годишен син. Детето развило болестта почти в пълния и вид, но оздравяло и останало иммунизирано за цял живот. Няколко години след като Лейди Монтегю се завърнала в Англия, избухнала епидемия от 19 инокулация, вкарване на патогенни микроби в организма. Вариола и за това тя приложила същия метод и на дъщеря си, който отново се оказал успешен. Кралското семейство се заинтересувало от този подход, и решило да се проведе следният експеримент на шестима затворници от 19 до 36 годишна възраст, осъдени на смърт чрез обесване, било предложено да се подложат на инокулация. Като в замяна ще ли да получат свободата си, ако оживеят? Експериментът бил извършен пред очите на цялата тогавашна научна общественост, като заразените били наблюдавани за период от няколко седмици. Всички развили леки симптоми на заболяването, но се възстановили безпроблемно. Лекарите все пак не били напълно удовлетворени. Затова една от затворничките, 19-годишната Елизабет Харисън, била накарана да се грижи за болни от Едра Шарка, като дори и наредили да легне в едно легло с 10-годишно дете в самия разгар на болестта. Тя не развила дори и най-малък симптом на вариола. Принцеса Каролин пожелала обаче още доказателства и предложила всички сираци от едно паство да бъдат инокулирани по същия начин. Успехът бил затвърден. След това тя подложила на същата процедура и двете си 9 и 11 годишни дъщери. Всичко това било на широко отразено в тогавашната преса. Последвали подобни действия и от страна на други аристократи, но като цяло методът останал непопулярен сред населението, а освен това предизвикал силна опозиция и от страна на църквата. За периода 1721-1727 година от 897 инокулирани починали 17 души докато според някои съвременни автори, като Уилям Кларк, от самата болест жертвите били едно на всеки шест. Методът на инокулация постепенно бил изоставен към 30-те години на 18 век, като се прилагал спорадично само при епидемии. Междувременно било забелязано, че при хора, заразени по гореописания начин с материал от вариолни пустоли, не се изявявали никакви болестни симптоми, ако преди това са прекарали заболяването кравешка шарка. То се проявява с мехурчета, пълни с гнойна материя, по вимето на кравите, които отминават бързо и е свързано с вирус, който е много подобен на вариолния при човека. Някои дори твърдели, че нарочно заразявали себе си или децата си с кравешка сипаница, за да се предпазят от едра шарка. При хората се появяват някои незначителни признаци, напомнящи за най-леките форми на вариолата. Слабо повишена температура, обща отпадналост и болки по тялото, по няколко пустоли по предмишниците. Английският лекар Едуард Дженер решил да проучи по-задълбочено този въпрос. Всъщност, това, което го вълнувало, било възможността някои болести при човека да водят началото си от опитомените животни. Той дошъл до извода, че кравите са възприели тази шарка от конете, а човек на свой ред от кравите някъде назад в далечното минало. На 14 май 1796 г. той взел материал от пустолата на ръката на една жена, болна от кравешка шарка. 20. Сара Нелмс, втрил в повърхностното отраскване, което направил в предмишницата на Джеймс Фипс. Здраво 8 годишно момче и то се разболяло. Дженер отбелязал, че симптомите били като в леките случаи на инокулиране с сушен материал от пустоли от вариола, прилаган преди това от кралския двор. След няколко седмици Дженер инокулирал в момчето материал от пустола от едра шарка но то не се разболяло. Дженер провел опити с още няколко души, които затвърдили убеждението му в ефикасността на мероприятието. В началото на 19 век английският парламент връчил на два пъти награда на Дженер в размер на 30 000 британски лири, като той получил допълнително и различни почести. Следващата вакцина, срещу бяс, била създадена след повече от 70 га от Луи Пастьор. В първите 50 години след откриването и потвърждаването на техниката на Дженер, британското правителство започнало не само да окоръжава вакцинирането, но и да го прави задължително чрез закони. Това довело до недоволство сред много хора, които смятали, че по този начин се накърняват гражданските им свободи. Методите на вакциниране варирали между различните лекари. След едно-две десетилетия се установило, че иммунизирани хора също се разболявали от едра шарка, което показвало, че имунитетът, придобит по този начин, не е пожизнен, така както от прекараното заболяване. Затова била въведена и 20- думата ваксина означава кравешки на латински, а нейният корен е ваца. Крава. Реимунизацията. Същевременно, през 19 век, настъпил голям прогрес в обществената хигиена, което до голяма степен премахнало условията за възникване на епидемии от каквито и да са инфекциозни болести. През 1900 година, Д.Ж. Пибълс пише книгата Вакцинацията, проклятие и заплаха за личната свобода. С статистики, които потвърждават опасностите от нея и престъпния и характер. Смъртността и заболеваемостта от вариола се увеличават значително именно с започване на задължителните масови иммунизации. Преди въвеждането им в Англия през 1853 г., най-високата смъртност, отчитана за две годишен период, е била 2000 случая. Самият доктор Дженер признава, че едрата шарка е била относително неизвестна болест, когато той направил първата вакцинация. В Англия по това време имало само няколко стотин случая. След 15 години задължителни вакцинации в Англия през 70-те години на миналия век, 23 000 души са жертви на болестта, а в Германия за същия период – над 124 000. Ваксината за едра шарка не само, че не помага за отмиране на болестта, а тъкмо обратното, допринася е в определен период от време за възникване на епидемии и изключително висока смъртност. В Япония 29 000 души умират след 7 години стриктни иммунизации и реимунизации. За сравнение, в Австралия правителството веднага прекратява иммунизационната кампания при първите две смъртни случаи. И в резултат, едрата шарка изчезва в тази страна. За период от 15 години е имало само 3 заболели. През 1905 г. във филипините е отбелязана 10% смъртност при болните от Едрашарка. След масова иммунизационна програма заболяванията приемат епидемичен размер, убивайки почти 25% от вакцинираното население. Въпреки това, правителството продължава усърдно да иммунизира. През 1918 г., когато е най-тежката епидемия от Едрашарка, там смъртността достига до 54% като 95% от заболелите са били вакцинирани. Най-малко пострадали жителите на остров Минданао, където е имало, и най-малко вакцинирани, и смъртността е била само 11%. Тези факти показват ясно, че иммунизацията срещу едра шарка може да бъде изключително опасна. Всички нецензурирани доклади на лекари потвърждават, че случаите на заболяване са до 90% сред вакцинирани и ревакцинирани и че смъртността след проведените иммунизации превишавала многократно броят на смъртните случаи от самото заболяване. Но според официален лондонски здравен служител много от заключенията били фалшифицирани, за да не се разбере истинското положение на нещата. Според публикация от 1980 г. в Mutation Research при ревакцинирани деца се установяват хромозомни аверации. Промени в белите кръвни клетки. Това показва, че ваксината за едра шарка има мутагенен ефект върху човешките хромозоми. Едва ли знаете, че първото момче вакцинирано и ревакцинирано от доктор Дженер 20 пъти, умира на 20 годишна възраст. Синът на Дженер също вакциниран и реваксиниран няколко пъти, умира на 21 г. И двамата починали от туберкулоза заболяване което се развива при силно ослабена имунна защита. Последната епидемия в САЩ от вариола е била през 1947 година в Нью Йорк. Според ЗО, едрата шарка вече не съществува като заболяване. Последният известен случай е бил в Сомалия в края на 70-те. Децата повече не се вакцинират. От една страна се смята, че вероятността от ново естествено появяване на едрата шарка е много малък, а от друга не може да бъде пренебрегната възможността от осложнения от ваксината. На 26.10.1979 г. СО официално декларира, че едрата шарка е изтрита от лицето на земята. Инфекциозните болести вариола, туберкулоза, заушка, полиомиелит и други са известни още от древността. Според СО целта на вакцинациите е да се постигне тяхното изкореняване. Но дали това е възможно и въобще желателно? вирусите и бактериите са жизнено необходими за развитие на имунната система и подобна идея е, меко казано, нелепа. Когато даден вирус циркулира от години в определена популация, се изработва колективен или наричан още стаден имунитет. Това се свързва и с по-леко протичане на заболяванията, като епидемични взривове възникват тогава, когато дълго време не е имало досек на вируса с популацията или пък се появи нов щам. Имайки предвид забележителната способност на вирусите да преживяват и да мутират. Подобна цел изглежда недостижима. Освен това, за да се осъществи изкореняване на дадена болест, вирусът трябва да не притежава альтернативни госториемници, освен човека и вакцинацията да дава до животен иммунитет. Но нито едно от тези условия не е изпълнено. Американският лекар Едуард Кае в качеството си на президент на Конвенцията по инфекциозни болести в Виена през 1983 г. заявява, Целта на епидемиолозите не би трябвало да бъде изкореняването на инфекциозните болести с помощта на масивна употреба на ваксини и антибиотици, а по-скоро контролът и подобряването на качеството на живота. Трябва да приемем съществуването на определен брой болни от туберкулоза, полиомиелит и малария и да навлезем в едно естествено, екологично-динамично равновесие правейки по-ефективни способностите на тялото за самозащита с помощта на здравна политика, която не е замърсена от интересите на фармацевтичните мултинационални компании. Още в началото на миналия век хомеопатията е предложила безопасна альтернатива на вакцинациите и е била успешно прилагана превантивно при различни инфекциозни заболявания. По време на епидемии, доктор Ханеман установил, че хомеопатичните лекарства могат да действат и профилактично, когато в клиничната им картина, получена от техните доказвания и токсикология, се наблюдават симптоми, подобни на тези при съответните заболявания. Така, например, той е използвал с много добър резултат хомеопатичното лекарство, приготвено от Беладона за профилактика на скарлатина по време на една много вирулентна и смъртоносна епидемия като през 1801 година дори публикувал кратка брошура за своя опит в тази насока. По подобен начин Ханеман подходил и при Пертусис, Тонзилит и еризипал. През 19 век практиката да се прилагат като профилактични средства хомеопатични лекарства, чието симптоми съответстват на определени заболявания, станала обичайно явление. Например, по време на холерната епидемия в Англия в средата на същия век на хората масово се раздавало хомеопатичното лекарство приготвено от камфор, за което е известно, че има болесна картина, точно отговаряща на първия стадий на холерата. И по този начин са спасени хиляди човешки животи. До сега много хомеопати по света са постигали добри резултати, използвайки като вакцина хомеопатични лекарства, които нямат страничните ефекти на обикновените вакцини. Нека се върнем назад във времето, отново в средата на 19 век, и да проучим опита на доктор Бьонингхаузен, излекувал и профилактирал успешно много случаи на фаталните Едра Шарка и Бяс. Аз приложих хомеопатичното лекарство Туя при първия случай на Едра Шарка, който се появи при мен за лечение. Резултатът надмина всички мои очаквания. На четвъртия ден пустолите бяха изсъхнали, на осмия ден всички те бяха паднали. Този безспорно благоприятен ефект ме накара да приложа това лекарство не само при всички мои следващи заболели пациенти, но и да го използвам в няколко семейства. Където имаше болни и като профилактично средство. Резултатите бяха много добри, и в нито един случай след прилагането на туя не се разболяваше друг човек в къщата. Най-явно след лечението беше отсъствието на характерните белези, които при други случаи са неизбежни и са обезобразили толкова много хубави лица. Хомеопатичното лекарство Вариолинум също е показало профилактичната си ефикасност при епидемии от едра Шарка. Ето какво споделя доктор Адамс на една медицинска конференция в началото на века. Опитът показва, че едрата шарка се развива далеч по-често при вакцинирани, отколкото в случаите, когато е даден вариолином профилактично. Обикновеният начин на вакциниране често не предпазва. Това е наблюдението на много хора, които са си имали работа с епидемии от едра Шарка. Многобройните смъртни случаи в армията на Филипините независимо от правителствените усърдни вакцинации и ревакцинации са пресен пример за всички нас. С едно поразително единодушие лекарите, изпитали профилактичния метод с вариолином, са вече негови верни привърженици, въпреки че много от тях започнаха прилагането му с скептицизъм. Нашият съвременник, известният лекар-хомеопат доктор Пьер Шмидт, заявява, хомеопатията ни дава предимството да имунизираме населението без риск. И никакви вредни странични ефекти. Най-благородната роля на медицината е безспорно профилактиката. Първата профилактика се състои в даването в ранно детство на конституционално хомеопатично лекарство според тоталността от симптоми, правейки по този начин детето по издръжливо и подобрявайки имунната му защита. Ето какво пише доктор Грейди Дил в статията си. Задължителното вакциниране е медицински. Геноцид да приема и в тялото си ваксини, направени от човешка кръв, абортирани фетоси, болни свине. И маймуни, живак, алумини и формалдехит е насилие над Божествения закон и много повече причина за възникване на болест, отколкото лечение. Карат ви насила да позволявате невинната плът на вашите деца да бъде замърсявана с ваксини, съдържащи гной, нечистоти и разлагаща се кръв на хора, народени бебета и животни. И само тогава, след като здравето на любимите ви деца е компрометирано. Те могат вече да влязат в светая светих на контролираните от правителството училища, които продължават следващата стъпка в програмата за разрушаване на тялото, ума и духа. Юста Смълинс, автор на книгата Убийство чрез инжекция, заявява: Днес ние страдаме от цяла плеяда, съсипващи ни заболявания, както на ума, така и на тялото, като почти всички могат да бъдат проследени директно до операциите на фармацевтичните монополи. Доктор Вира Шнайбнер, факт е, че много страни. Които се наричат свободни, са подложени на медицинска диктатура. И хората са повече болни, отколкото здрави. Страна, която е направила вакцинациите задължителни, не е свободна страна. Това е страна от зомби, правещи това, което ги принуждават чрез заплахи корпорациите, които ги използват, за да трупат печалби. Всички вакцинации трябва да бъдат прекратени незабавно и всички жертви на техните странични ефекти да бъдат адекватно компенсирани. Става все по-очевидно, че вместо да лекува хората, ортодоксалната медицинска система сътворява все повече и повече ужасни болести. След като проучих 35 000 страници ортодоксална медицинска литература, аз не открих дори едно доказателство, че ваксините някога са предотвратили някое заболяване. Доктор Харалд Бътрам от Квакертално заявява, с деспотичните си решения за задължителност на ваксините, които вземат правителствените бюрократи, работейки често ръка за ръка с фармацевтичната индустрия, не се оставят на родителите никакви възможности на избор и така на лице са всички потенциални компоненти за една трагедия с исторически характер. Всички ваксини съдържат различни вещества, които са вредни за здравето и представляват най-малкото алергени за човешкия организъм. Следи от антибиотици, алуминиеви соли, тиомерзъл, живачно-производно, формалдехид, Вишпри, Аспартам и други. Според информационния център на Австралия, няма приемливо каквото и да било безопасно количество формалдехид, което може да се инжектира в човешкия организъм. Друг факт, за който може би огромната част от хора не подозират, е възможността при производството им ваксините да бъдат замърсени с вируси или части от генома им. Вирусите са агенти, чрез които може да се осъществява прехвърляне на генетична информация от един гостоприемник на друг. Те съдържат чист генетичен материал РНК или ДНК, който може да е на самия вирус или вече да е замърсен с РНК или ДНК от друг вирус или организъм. При навлизането си в човешките клетки част от този чужд генен материал може да бъде внедрен в човешкия геном. През 50-те години доктор Барбара Клинтък, специалист по генетика, описва поведението на скачащите гени, наречени още ретротранспозони. Те представляват подвижни генни частици, които преминават от един организъм в друг. Всъщност, това са нормално съществуващи гени, които се установяват при различни животни – крави, плъхове, маймуни, птици и други. След масовите иммунизационни кампании срещу полиомиелит през 50-те и 60-те, такива скачещи гени са установени и в хората в началото на 80-те. Тяхна ключова характеристика е, че могат лесно да се рекомбинират с ДНК фрагменти от вируси, хора и животни и да образуват нови хибридни ДНК молекули, наречени химери. През 60-те американският учен доктор Джошуа Ледербърг от Станфордския медицински университет заявява, че вирусите са генетични послания, които могат да препрограмират човешките клетки. Той съвсем категорично заявява, че ние вече практикуваме биоинженерство в огромен мащаб чрез използването на живи ваксини при масовите иммунизационни кампании. Ваксините се получават чрез заразяване със съответния вирус на клетъчни култури от маймунски кучешки или говежди бъбреци, пилешки ембриони, човешки абортирани фетоси и други, които са богати на чужди за човешкия организъм протеини и ДНК, въведени в тялото, съответните вируси, и ДНК-елементи от различните видове животни навлизат в клетките, като могат да доведат до генна мутация с непредвидими последствия или да останат дълго време в латенто състояние. При промяна във вътрешните условия на организма в резултат на стрес или заболяване, могат да допринесат за развитието на автоимунен процес. Какво естествено и здравословно има вкарването на подобни адски коктейли в кръвта на човек, още повече на едно бебе. В края на 50-те години в САЩ десетки милиони американци са били вакцинирани с полиомиелитна вакцина, заразена с вируса SV40, известен с това, че причинява определен вид рак в мозъка на африкански зелени маймуни. А днес се знае, че той може да доведе и до имунен дефицит, вродени малформации и дори левкемия при малки деца. Но за обществото тези данни са били тайна години наред. Някои учени и лекари свързват появата на хив вируса и спин именно с този вирус, според доктор В. Дъглас, като се остави на страна реално съществуващата възможност ваксините да са замърсени с животински вируси, които могат по-късно да предизвикат заболявания като мултиплена склероза, рак, левкемия, болест на Кройцвелт Якоб и други ние би трябвало да вземем предвид факта, дали изобщо те имат ефекта, за който са предвидени. Тестове, чрез които да се установяват вирусни замърсявания на ваксините, са въведени чак в средата на 80-те, но и те не са успокоително надежни. Според проучвания в САЩ през 1973 г. частотата на тумори в мозъка при деца родени от майки, иммунизирани с полиомиелитна вакцина, е била 13 пъти по-висока, отколкото от невакцинирани а през 1980 г. вирусът SV40, за който вече стана дума, е открит в около 25% от мозъчните тумори при хора. Различните щамове полиовируси имат способността спонтанно да се рекомбинират и така да създават нов щам. В статия, публикувана в том 196 на Virology от 1993 г., се разкрива, че даваната през устата полиомиелитна вакцина създава благоприятни условия за подобно рекомбиниране, чрез едновременно инфектиране на клетките с вируси от различни щамове. Представете си, че в същия този момент полиовирусите срещнат и друг вид вируси, например в червата на детето, и обменят помежду си генетичен материал. Това може да даде начало на съвсем нов вид патогенен микроорганизъм, срещу който човешкият организъм няма имунитет. Друг проблем, който съществува, например, при полиомиелитните вакцини е, че щамовете от живата вакцина на Сабин лесно мутират отново към вирулентни форми, така наречения див тип. Вирусът, въведен след инокулацията, може да персистира с години, без да се проявяват клинични симптоми. Не е известно колко дълго може да продължава това при различните вируси, които могат да се окажат опасни за невакцинирани индивиди. Според доктор Ховард, Арновиц от Бъркли, Калифорния, за развитието на определени оплаквания и заболявания при синдрома на залива сред десетки хиляди американски войници са допринесли и многобройните експериментални вакцини с вируси и бактерии, които са им били поставени без тяхното информирано съгласие. Публикация в Guardian от 05.02.2001 година разкрива, че полиомиелитна вакцина, от която 83 500 дози са били изнесени в Ирландия, както и кръвни продукти от британски кръводарители, получени от разболели се в последствие от болестта на Кройцфелд и Якоб Англичани, са продавани в още 10 страни. Хиляди пациенти в чужбина и неизвестен брой хемофилици в Великобритания вероятно са били лекувани с тези продукти между 1996 и 2000 година. Поне от 12 г. съществуват опасения за възможността за разпространение на заболяването чрез ваксини или кръвни продукти, но според Британското министерство на здравеопазването рискът от заразяване бил само теоретичен. Едва през 1996 г. британското правителство заявява, че може да съществува сериозна опасност за здравето на хората. Ирландските власти съобщиха, че по-голяма част от ваксината е правена в периода 1998-1999 година на бебета и деца в предучилищна възраст. Какво представлява болестта на Кройцфелд Якоб? Това е бавно прогресиращо и фатално заболяване, засягащо от централната нервна система. Известно е под името Луда Крава, говежда спонги форма на енцефалопатия и за пръв път е идентифицирано през 1986 година, когато десетки животни започват да измират от нея. Болестта на Кройцфелд Якоб е човешката форма на болестта и се причинява от консумацията на заразено говеждо. Започнало веднъж да се проявява, заболяването се разбива бързо. Появяват се нестабилност в походката, проблеми с равновесието, тревожност, депресия, безпричинен плач. Болният започва да става объркан и да получава все по-големи пролуки в памета. Постепенно става напълно дезориентиран, има халюцинации, не може да ходи, оглушава и ослепява. Диагнозата се доказва чрез биопсия или ядрено-магнитен резонанс. До сега само в Великобритания, най-засегнатата страна, поне 85 души са жертва на болестта, а 13 от тях са били кръводарители. Според някои учени се очаква да се разболеят между няколко стотин и няколко хиляди души, но никой не се ангажира с точни прогнози. Сред заболелите и починалите има и деца. Болестта е нова и за нея се знае много малко, включително и за инкубационния период, който е необходим, за да се развие. Доктор Г. Лангто заявява: Медицинските власти продължават да лъжат. Вакцинациите представляват катастрофа за имунната система. В действителност, те причиняват много заболявания и променят нашия генетичен код. След 10 гъния ще знаем, че те са били най-голямото престъпление срещу човечеството американските деца, преди да влязат в училище имат вече поставени средно по 33 дози от около 10 видове ваксини, приготвени от различни вируси и бактерии. Положението не е много по-различно и у нас. Десетки милиони деца по света, както и възрастни, са въвлечени на сила в този антихуманен експеримент. Има натрупани наблюдения, които ясно показват връзката между синдрома на внезапната детска смърт, СВДС и вакцинациите. За година, само в САЩ случаите на СВДС са средно между 7000 и 8000. Според едно изследване пикът на смъртността е между втория и четвъртия месец след раждането, точно когато се правят първите рутинни иммунизации. В средата на 70-те, когато в Япония възрастта за вакциниране е била направена от 2 месеца на 2 години, частотата на СВДС драстично намаляла през 1979 година. Доктор Даниел Шанан описва случаите на 200 деца с толкова сериозни дихателни затруднения след ДТК вакцинация че се е налагало да се прибегне до реанимационни процедури. Е. Тайлър и ДЖ. Емери пишат през 1982 г. Не можем да изключим възможността за скорочната иммунизация като един от допринасящите фактори в неочакваната детска смърт. През същата година Уилям Торч, директор на Катедрата по детска неврология към университета в Невада, на 34-та годишна среща на Американската асоциация по педиатрия представи изследване, свързващо ваксината ДТК с СВДС. Неговото заключение – Данните показват, че ДТК ваксината може би е една неразпозната основна причина за СВДС и смъртта в ранна детска възраст и че рисковете от иммунизациите може би вземат превес над потенциалните ползи от тях. Изследването навежда на мисълта, че има нужда от преоценка и вероятно промени в сега Съществуващите иммунизационни процедури. Повече от две трети от изследваните от него случаи са били вакцинирани с ДТК преди смъртта си. От тях 6,5% починали до 12-я час след вакцината 13% до 24-я час 26% до третия ден 37%. 61% и 70% съответно в периода от 1 до 3 седмици след слагане на инжекцията. Около 85% от случаите на СВДС са между първия и шестия месец с пикове между втория и четвъртия месец. Първите три дози ДТК се дават на втория, четвъртия и шестия месец. Както вече може би се досещате, докладът на Торч предизвиква бой в асоциацията и той бил обвинен, че е използвал случайни данни, защото е интервюирал родителите на починалите деца. Интересно от кого друг би трябвало да се осведоми. Веднага се предприемат мерки изследването и данните на този лекар да се покрият с мъгла и да се опровергаят в последващо клинично контролирано изследване, което е скалъпено и оповестено по обичайния манипулативен сценарий. В него, според медицинския изследовател Харис Култър, са били допуснати основни нарушения на процедурата и критериите според които е трябвало да бъдат включени случаите. Друго важно проучване, показващо връзката между СВДС и ДТК ваксината и проследяващо частотата на СВДС за периода 1972-1983 г. е проведено от петима лекари и публикувано през август 1987 г. в American Journal of Public Health. Въпреки някои ограничения, които са били наложени, Авторите отчитат, че за периода непосредствено след вакцинацията до третия ден след поставянето на инжекцията частотата на СВДС е 7,3 пъти по-висока, отколкото в периода до 30-я ден след иммунизацията. При едно неодавнашно научно изследване на този проблем с автор доктор Вира Шнайбнер 21-21 доктор В. Шнайбнер е вече пенсиониран старши научен изследовател в правителството на Нью-Саут Уейлс, Австралия, с... използвайки специално конструиран, компютеризиран уред Котлоч са измерени епизодите на апнея, спиране на дишането и хипопнея, ненормално плитко дишане преди и след слагане на ДТК ваксината. Получените данни ясно показват, че вакцинацията причинява силно изразено увеличаване на частотата на епизодите на апнея и хипопнея като те продължават с месеци след поставянето й. Има вече достатъчно факти, които показват връзката на различни иммунизации с възникването и на диабет. Това става директно чрез разрушаване на клетките на Лангерхансовите острови, чрез автоимунен процес или по двата начина едновременно. Диабетът е втората причина за възникване на слепота в САЩ. Близо 24 000 нови случая годишно и седмата за преждевременна смърт, като се явява, и кофактор за смъртта на около 200 000 американци всяка година. Почти половината от всички извършени ампутации на крайници в САЩ, т.е. около 54 000, са свързани с това заболяване. То е една от водещите причини за развитието на хронична бъбречна недостатъчност. През 1950 г. в САЩ е имало около 1,2 милиона диабетици, а сега те са около 10 милиона като за същия период от време населението е нараснало само с 50%. Това означава почти 20-кратно увеличение на заболелите. Според статистическия бюлетин на Metropolitan Life Insurance Co. за 1997 година, диабетиците са представлявали около 5% от населението на САЩ, като за тях са отивали около 15% от всички разходи, свързани с здравеопазването освен нездравословното хранене и наследствеността, важни фактори, които могат да отключат диабет, са вирусните инфекции и наличието на някакъв автоимунен процес. Нека сега разгледаме някои от детските заболявания – ваксините срещу тях и диабета. Още през 1949 г. вниманието на някои лекари е било привлечено от факта, че нивото на кръвната захар при деца е понижено след проявена значителна реакция вследствие на поставянето на противококлюшна вакцина. Тя е част от ДТК днес. Знае се, че ваксината предизвиква хипогликемия 22 при мишки и зайци. Гордън Стюарт пише през 1977 година. Известно е, че повече от която и да е друга от обичайно прилаганите, ваксината срещу коклюш провокира хипогликемия поради повишеното образуване на инсулин. Токсините на коклюшния бактерии имат афинитет към Лангерхансовите острови в панкреаса. При животни противококлюшната ваксина стимулира свръхпродукция на инсулин което се последва от изтощаване на жлезата и разрушаване на тези клетки с значително снижаване на продукцията на този хормон. Тоест, първоначално настъпва хипогликемия, а след това – диабет. През 1978 г. двама датски учени – Ханик и Коен – също забелязали, че деца с сериозни реакции след иммунизация срещу коклюш имат проблеми с глюкозната хомеостаза. През 1979 г. немските учени Ханесен и Кваст открили симптоми на хипогликемия при 49 от проучваните 149 деца с сериозни странични реакции след поставянето на противококлюшна вакцина. Въпреки натрупаните данни отговорните правителствени институции не желаят да се правят изследвания за изясняване на връзката диабет, вакцинации и не отпускат средства за такива. Ваксината Морбили Паротит Рубеола, МПР, и особено компонентите за заушка и рубеола има отношение по-специално към така наречения ювенилен диабет, първоримско тип, при който е необходимо доживотно приложение на инсулин. Рубеолната част от комбинираната вакцина е най-опасна в това отношение. Известно е, че и рубеолата и заушката могат да отключат диабет, но това въжи за ваксината в още по-голяма степен. През 1978 г. Маргарет Мензър пише, от 1968 година до сега се забелязва нарастващ интерес към възможността вирусни инфекции да играят роля в етиологията на диабета. Един вирус, за който редовно се установява, че предизвиква това заболяване при човека е придобитият с раждането рубеолен вирус, според Рейфилд и колеги синдромът, свързан с вродената рубеола, ни дава най-добрата документация за връзката на тази инфекция с развитието на инсулинозависим тип диабет. През 70-те години учените установиха, че вирусът на рубеолата, когато тя е придобита, може да остане в организма с години и дори за цял живот и така да оказва своето вредно въздействие. Около 20% от тези хора развиват инсулинозависим тип диабет. Вирусът на рубеолата действа чрез образува. Докторат по естествени науки. Автор е на над 90 научни публикации и три книги, една от които е вакцинациите. 100 години ортодоксални научни изследвания доказват, че ваксините са медицинско насилие над имунната система. 1993. 22 хипогликемия е намаляването на съдържанието на глюкозата в кръвта за човека под 2,7 мол. Л. Нето на специфични имунни комплекси, съставени от него самия и антитяло, т.е. стимулират автоимунна реакция. През 1982 година Койл и сътрудници показват, че подобни имунни комплекси се установяват при индивиди с вродена рубеола и при вакцинирани хора. От две трети от изследваните вакцинирани, те са били установени до 8 месеца след имунизацията. но не могат да бъдат открити у хора, които не са боледували от рубеола или пък които са преболедували и са развили естествен имунитет. Тези имунни комплекси, независимо дали са възникнали в резултат на вродена рубеола или след вакцинация, могат да атакуват панкреаса, и съответно да предизвикат развитието на захарна болест. През 1989 г. японският учен Нумазаки и сътрудници заразяват лабораторни култури от човешки панкреасни клетки от Лангерхансовите острови с вируса на рубелата. Те установили, че клетките започват да произвеждат значително по-малки количества инсулин. Що се отнася до заушката, има достатъчно доказателства за това, че заболяването може да отключи инсулинозависим тип диабет. С опити ин витро е установено също, че вирусът на заушката може да инфектира бета-клетките на панкреса и да ги разруши. Според Х, Култър има описани многобройни случаи на диабет. Развил се след иммунизация срещу паротит. Няма установена пряка връзка между ваксината за морбили и диабета. Но не трябва да се забравя, че всяка ваксина вкарва в организма чужди субстанции и генетичен материал, които могат да провокират автоимунен отговор, и съответно да доведат до развитието на различни заболявания, включително и на захарна болест. Ето и част от едно интервю с доцент доктора Сен Михайлов, завеждащ лабораторията по морбили, паротит и рубеола, публикувано в Монитор от 25.04.2000 година. Въпрос. Доцент Михайлов, има ли смисъл момчетата на 12 години да се реимунизират с трикомпонентна вакцина? Става въпрос за МПР-ваксината, Бележка на автора. Отговор. Не смятам, че това ще понижи съществено заболяванията от рубеола, нито че ще намали циркулацията на вируса. По-сериозният проблем обаче е, че ваксината не е безопасна. Въпрос – защо? Отговор. Проблемът е в паротитната съставка на тази ваксина. Паротитният вирус има невротропни свойства, т.е. насочва се към нервната система, бележка на автора, които при производството на ваксините не са избегнати вакциналният щам има остатъчна невробиролентност, атакува централната нервна система. Затова смятам, че реваксинирането на 12 годишните момчета и момичета не е безопасно. Въпрос. Подобни осложнения след приложение на паротитна вакцина имаше през 1982 година, когато избухна огромен скандал. Тогава твърдяха, че ваксината е калпава. Отговор. И най-добрата вакцина може да даде подобни осложнения. През 1982 г. бяха иммунизирани над 400 000 деца на 4-9 годишна възраст. В резултат на ваксината над 70 от тях развиха серозен менингит. Тогава обвиненията паднаха върху качеството на ваксината. Днес имаме съобщения за подобни осложнения и от други страни, които ползват най-съвременни ваксини. Така че според мен ревакцинирането на 12-годишните с трикомпонентната компонентната МПР не е безопасно. Тук колегите епидемиолози ще скочат. Ако едно невакцинирано дете се разболее, рискът от осложнение нараства с възрастта. При момчетата, най-сериозният риск е от безплодие. Така е, но и самата ваксина крие същия риск, макар и в по-слаба степен. Това трябва да се обясни на родителите и задължително да се вземе тяхното съгласие 23. Но от 1 януари 2001 година у нас се въведе промяна в иммунизационния календар. МЕПЕРЕ ваксината ще се прави не един път. Както беше до сега. А два пъти. Втората ваксина ще се слага на всички 12-годишни деца, на които до сега не се правеше. Първата е на 13-месечна възраст. Може би нашето здравно министерство е решило да догони американците поне по отношение на едно нещо. В САЩ има изискване към всички студенти, които постъпват за обучение и са между 18 и 20 г, да са вакцинирани двукратно с Мепере ваксина според публикация на доктор Бартело Класен в New Zealand Medical Journal от май 1996 г. 23 курсивата от автора. След изпълнението в Нова Зеландия на една масова иммунизационна програма срещу хепатит в за периода 1988-1991 година, при което са били вакцинирани бебета на 6 месечна възраст и по големи от тях е установено нарастване на заболеваемостта от инсулинозависим захарен диабет, Първоримско тип с 60%. Неговият анализ се базира на изследване, обхванало 100 000 деца през 1997 година. Класен представя още доказателства за връзката на ваксините с диабета. Според проучванията му, честотата на диабета първо римско тип е била постоянна при децата до 4 годишна възраст, до момента в който правителството не направило няколко промени в иммунизационния календар. През 1974 година 130 000 деца на възраст от 3 месеца до 4 години са били включени в експериментално изпитване на НАИП вакцина. През 1976 г. ваксината за Коклюш е била направен по-силна чрез добавяне на втори штам от вируса. За периода 1977-1979 г. доктор Класен установил 64% увеличение на болните от ювенилен диабет деца в сравнение с периода 1970. -а. 1977 година. За периода от 1977 до 1996 година увеличението е общо 124%. През 1982 година в Финландия била добавена нова вакцина в иммунизационния календар. На децата на възраст между 14 месеца и 6 години била назначавана МЕПЕРЕ. Това било последвано от инжектирането на експериментална хип вакцина на 114 000 деца над 3 месеца. Въвеждането на тези нови ваксини довело до 62% увеличение на болните от диабет първо римско тип в групата на деца от 0 до 4 години и 19% увеличение за групата от 5 до 9 години, съответно за периодите 1980-1982 и 1987-1989 година. В имунизационната практика се пренебрегва и един друг факт. Хората от различните раси и култури, всяка със свой начин на хранене и живот и специфична експресия на гените, не реагират по еднакъв начин на ваксините. Само преди няколко години това е било драматично доказано при аборигените от северната част на Австралия, където имунизационна кампания довежда до невероятните 50% смъртност сред децата. Доктора Калокеринус, който е проучвал въпроса, установява, че недостигът на витамин с в храната е бил ключов фактор за тази смъртност. Вакцинациите изчерпват резервите на организма от този витамин и много от децата са оживели благодарение на допълнителните вливания инжекционно. Но никой не би могъл да каже какви са дълготрайните последици за всички преживели. Според доктор Калокеринус, безумие е да се вакцинират милиони деца в Африка с отслабена от недохранване и различни болести имунна система. Много от тях след поставянето на ваксината получават стомашно-чревни инфекции, отравяне на кръвта или други проблеми и умират, така че остават малко, които да са податливи на морбили и да се разболеят. Това е един добър начин да получиш хубави статистически резултати, т.е. като убиеш тези, които са склонни да развият заболяването. При едно проучване в New England Journal of Medicine преди 6 години се установило, че в Румъния значително по-голям процент от децата ваксинирани срещу полиомиелит развиват заболяването, отколкото в държавите с по-висок стандарт на живот. Впоследствие, била открита и връзка между инжекционното приемане на антибиотици и риска от заболяване при румънските деца. Само една инжекция, направена до един месец след вакцинацията, увеличавала риска 8 пъти, 2 до 9, 27 пъти, а 10 или повече инжекции. 182 пъти. Както става ясно, въпросът, свързан с инфекциозните болести и иммунизациите, не е строго медицински, а економически, социален и политически. За да се спрат епидемиите, трябва да се подобрят условията на живот на хората, а не да се вакцинират. За да се подобри и като цяло здравното състояние на човечеството, трябва да се извършат много реформи в обществено-политическия живот и здравеопазването. Които обаче не са по вкуса на определена група от индивиди, печелещи от болестта на другите. Според някои учени, лекари и медицински изследователи, последствията от вакцинациите при много деца се свързват с трайно увреждане на мозъка и нервната система и аутизма 24, хиперактивността, дислексията 25 и други проблеми, имащи отношение към характера, поведението и обучението започват да се наблюдават все по-често след въвеждането на масовите иммунизационни програми в средата на нашия век. През 1943 г. детският психиатър Лео Канер съобщава за 11 случая на ново умствено. 24 най-общо казано, при аутизъм детето се затваря в свой собствен свят. Става неконтактно и често изостава в умственото си развитие. 25 дислексия представлява разстройство на способността за четене. Разстройство напълно различно от известните до тогава. Скоро след това му дават името аутизъм. Аутизмът много рядко има нещо общо с психологически проблеми, както се е предполагало в началото. Това състояние е свързано предимно с неврологични увреждания и при тези деца обикновено е имало или има гърчове и припадъци, тикове, промени в мозъчните вълни, установено чрез ЕГ, координационни и моторни нарушения, проблеми с зрението, парализи, дислексия и други. Първите случаи са установени скоро след въвеждането на масовите иммунизации в САЩ срещу магарешка кашлица. През 50-те и 60-те броят на децата с аутизъм зачистяват. В Япония първият случай е регистриран през 1945 г. също след започване на иммунизацията срещу Коклюш. А днес всяка година в тази държава се диагностицират по няколко стотин нови. В Европа, първото дете с аутизъм е регистрирано през 50-те, след въвеждането на ваксината срещу Коклюш. След масовото прилагане в практиката на комбинираната вакцина МЕПЕРЕ през 1988 година, случаите на аутизъм са се увеличили драстично. Според едно научно изследване при 24 деца от 25 са аутизъм, които допреди вакцинирането са били нормални, е установен вирусът на дребната шарка. В Йоркшир, Англия, броят на аутистичните деца се е увеличил 22 пъти след въвеждането на вакцината в сари едно на всеки 69 деца започнало да развива аутизъм. На шетландските и западните шотландски острови до преди 1988 година това състояние е било непознато. Същата е картината и в САЩ. В Нью-Джерси случаите на аутизъм в последните две десетилетия са се увеличили с 876% в Калифорния, с 275% от 1987 до 1998 година а в Пенсилвания са – с 109% от 1993 до 1997 година. Само в щата Калифорния за първите 6 месеца на тази година са регистрирани 1027 деца с аутизъм, което прави по 6 нови случая всеки ден. В Япония ваксината МЕПЕРЕ е забранена, а в Великобритания някои лекари също отказват да я правят. Но в Великобритания правителството не желая да признае връзката между ваксините и аутизма и да плаща обещетения. Дори семействата на деца с явни мозъчни поражения вследствие на вакцинации могат да получат само до 40 000 английски лири. И то ако докажат, че детето е увредено поне в 80%. А вие вече знаете как най-често цялата бюрократична система от държавни и правителствени институции действа в една посока – срещу потърпевшите обикновени хора и в подкрепа на бизнеса. Във февруарския брой на Лансет от 1998 година има статия, в която се описва нов синдром, включващ аутизъм и възпаление на червата, проявяващо се при деца след прекарана вирусна инфекция или вакцинация с МЕПЕРЕ. 13 британски учени на с гастроентеролога Ендрю Уейкфилд съобщават за извършеното от тях изследване на 12 деца между 3 и 7 години, при които са се развили сериозни стомашно-чревни симптоми при 8 от тях се появили и поведенчески промени с изоставане в развитието и те били диагностицирани като аутистични. Проблемите при всички тези здрави преди това деца започнали след поставяне на вакцина МЕПЕРЕ. При 5 от тях е имало реакции и при предишни вакцинации. Доктор Уейкфилд е изучавал повече от 160 подобни случая със същия синдром. Той е установил, че в червата на децата се намира вирусът на дребната шарка, въпреки че те никога не са боледували от такава. Уейкфилд веднага е бил обвинен от официалните власти и организации, занимаващи се с и печелещи от масовите иммунизации, че подкопава общественото доверие във ваксините и така излага на риск живота на децата, стандартно изфабрикувано обвинение, но вършещо работа. По настоящен в САЩ едно на хиляда деца се диагностицира като аутистично. Доктор Б. Римланд, основател и директор на Института по изследване на аутизма и основател на Американското общество по аутизъм, заявява, Нелепо е да се твърди, че връзката между многото случаи на аутизъм и вакцинациите е случайност. Очевидната истина е, че някои деца са увредени от вакцинациите. Японски учени също установяват подобна зависимост. Според Порите и Версън, основател и президент на Фундацията Излекувай аутизма сега. Почти половината от стотиците пациенти, които ни се обаждат всеки месец, заявяват, че детето им е станало аутистично скоро след поставяне на вакцина. Въпреки тези факти, правителството на САЩ отказва да отпусне средства за проучване на страничните ефекти след вакциниране, а същевременно одобрява годишен бюджет от почти 1 милиард. US долара за създаване на нови вакцини, закупуване на такива и стимулиране на масовите иммунизации. В едно неотдавнашно изследване на аутистични деца е установено, че при 84% от тях има антитела срещу определени тъкани в мозъка, което показва, че имунната система атакува нервните клетки на собствения организъм. Освен това, антителата много приличали на тези, които се установяват след поставяне на МПР вакцина. Х. Култър в книгата си «Вакцинации, социално насилие и престъпност» Мецидинското посегателство над американския мозък застъпва тезата, че масовите иммунизационни програми спомагат за развитието на социопатна личност което се наблюдава като широко разпространено явление през последните десетилетия в САЩ, според Култър, извършил огромна проучвателна работа и автор на няколко книги за ваксините и историята на медицината, вакцинациите при децата водят до енцефалит в много по-големи мащаби, отколкото здравните власти са склонни да признаят. Последствията са минимално или значително увреждане на мозъка и нервната система, и свързани с това различни неврологични и поведенчески проблеми. Едно изследване в Германия показва връзка между 22 патологични неврологични състояния и вакцинациите – от проблеми с вниманието до епилепсия. Вакцинациите са основната причина, водеща до енцефалит в САЩ и в другите индустриализираща страни, тъй като могат да се засегнат различни части от нервната система. Затова и клиничната картина може да е много разнообразна – интелектуални или характерови отклонения, предимно физически недъзи или комбинации с различна тежест и варианти. Според Култър, голямото нарастване на детската престъпност, злоупотребата с наркотични вещества и колапсът на американската образователна система имат в значителна степен връзка с масовите иммунизации. Аутопсиите след поствакцинален енцефалит показват разрушаване на миелиновите структури в мозъчния ствол и гръбначния мозък. Ето какви реакции са наблюдавани след поставянето на различни видове вакцини които са идентични с проявени енцефалитни и постенцефалитни симптоми. Повръщане, разстройство, загуба на контрол над сфинктерите, разширяване на зениците, извиване на гръбнака назад, нарушение на ритъма на съня, жестоки главоболия, издуване на фонтанелите, схванатост във врата, кошмарни сънища, силно очистено дишане, внезапна смърт, апнея, цианоза, гърчове, припадъци, загуба на координация, много силно изразено заекване, невъзможност за преглъщане, лицева парализа, параплегия и квадриплегия, вяли парализи, отпуснатост, изоставане в умственото и физическото развитие, дислексия, глухота и други. Минималната първоначална реакция и дори липсата на такава след поставяне на ваксината не означава, че не е настъпило вреждане на мозъка или на нервната система изобщо. Може да е имало само леко повишена температура или засилена сънливост, с които на пръв поглед се изчезват отрицателните странични ефекти. Но след няколко седмици, месеца дори години, започват да се появяват сериозни симптоми от страна на нервната система. Много колеги въобще нямат представа за тези последствия или не желаят да мислят за тях. Но те са реални и ще продължават да заплашват децата докато вакцинациите съществуват. През 1982 г. Норман Гешбинт. И Питер Бехан, публикуващ своите открития за връзката между аутизма, катаралното възпаление на лигавицата на стомашно-чревния тракт, дислексията, заекването, мигренозните главоболия, проблемите в развитието и леворакоста. Нишката, която ги свързва, са вакцинациите. Много възрастни учители с опит в САЩ заявяват, че голяма част от днешните ученици и студенти са с значително по-низка познавателна способност и имат по-малък обхват на вниманието в сравнение с тези от 60-те години. В някои училища до 13% от учениците трябва да се записват в специални образователни класове, за да удовлетворят училищните администратори, които се оплакват от непрестанно спадащите резултати на изпитите на учениците от 60-те насам и за да не излагат истината на показ, тези, които подготвят тестовете, предоставят значително по-лесни задачи, отколкото преди три десетилетия. Едно национално изследване в САЩ през 1988 година показва, че математическите способности са силно намалели при американските юноши. И те не могат да се справят с задачи, които преди години са били давани на ученици от по-долните класове. Един проблем сред децата от предучилищна възраст и началните класове в САЩ, който започва. Да става все по-тревожен поради неимоверното си разрастване от началото на 50-те години е синдром на дефицит на вниманието с хиперактивност СДВ 26. През 1902 г. английският лекар Джордж Стил описва синдрома за пръв път, макар и не под това име. В серия от лекции пред Кралския лекарски колеж той говори за деца, които са агресивни, не подаващи се на дисциплина, емоционално лабилни, импулсивни, жестоки. С повишена моторна активност не могат да седят на едно място неподвижно, почти непрекъснато си мърдат краката или правят нещо с ръцете си. Вниманието им се отвлича много лесно, т.е. не може да го задържат върху един обект или тема. Нетърпеливи, често говорят много и непрестанно и прекъсват другите. Не могат да изчакват въпросите и така нататък. Според доктор Стил тези деца проявяват сериозна, хронична липса на морален контрол. И причината за това е органична, а не е лоши родителски грижи и възпитание. След едно десетилетие, американските лекари вече разискват подобни проблеми в САЩ. Това, което е общо между почти всичките тези деца, е, че са прекарали енцефалит. От началото на века до сега има многобройни публикации описващи децата с постенцефалитни поведенчески проблеми, които включват нарушения в вниманието, засилена моторна активност, импулсивност, проблеми с памета, краткотрайна и дълготрайна, асоциално поведение и други. Очевидният извод е, че причина за тези прояви са настъпилите мозъчни увреждания. Затова е бил въведен и терминът минимално мозъчно увреждане. Му". Понятието хиперактивност е използвано за пръв път от Лофер и Денхов, 1957 за описание на синдрома СДВХ. Всъщност разглеждат се две основни категории – синдром с дефицит на вниманието – СДВ и синдром с дефицит на вниманието с хиперактивност – СДВХ с няколко подтипа. При деца с СДВ има само проблеми с вниманието, но няма изразена хиперактивност или импулсивност. Децата с СДВХ имат често проблеми и с тактилността – или не могат правилно да преработват усещанията от леко докосване, натиск и болка, или пък не могат да се ориентират правилно за положението на тялото си в пространството. И така те често се блъскат в различни предмети, изпускат неща, извършват опасни действия, без да осъзнават риска и ПР. Установено е, че с излизане от детството, хиперактивността може да намалее, но проблемите с вниманието и импулсивността остават през 1963 г. ЕС изброява около 100 симптома, свързани с хиперактивността и му. През 1988 г. Яма е, признава, че СДВХ е водещата причина за консултация с психиатри на децата от първоначалните класове и лежи в основата на повечето от поведенческите проблеми, които се наблюдават в тази възраст. През 1971 г. доктор Пол Вендер, Водещ авторитет по това време заявява, че МУ има връзка с хиперактивността и дава като резултат почти всички поведенчески проблеми при децата. През 1984 г. проучване в Медицинския факултет на Йелския университет показва, че това е може би проблемът, с който най-много като бреме се занимават педиатрите. Според изчисления МУ засяга около 20% от децата в училище. Според данни на Националния институт по психично здраве на САЩ, около 18 милиона деца под 18 г. имат някакви умствени проблеми и поне 3 до 5% от тях са с СДВ, а 5% – с депресия. Симптоми и промени, свързани с личността и характера, които настъпват в резултат на му, причинено от поствакциналния енцефалит, са ниско самочувствие, отслабване на егото, което се компенсира често с прояви на агресия и по-късно хиперсексуалност, депресия и склонност към самоубийство, развитие на разстройство в общуването и контактите, алиенация, чувство за неадекватност и постепенно развитие на черти на социопатна личност с склонност към извършване на тежки криминални деяния. Според Х, култър колкото и леко демо, то оказва влияние върху способността на мозъка да възприема и обработва постъпващите от външната среда стимули по адекватен начин и в последствие това се отразява върху формирането на идеи и отразителната способност като цяло. Нарушава се и способността за символно и абстрактно мислене и възприятие. Тестовете са аутистични деца, например, показват увреждане на ствола и на мозъчните нерви. Така става ясно, че биологичното забавяне и намесата в развитието на мозъка и нервната система се отразяват и върху. 26. СДВ – синдром на дефицит на вниманието и СДВХ – синдром на дефицит на вниманието с хиперактивност. Развитието на личността като цяло с всички проистичащи от това негативни последствия. Както вече споменах, децата с му често с намалена способност за концентрация и устойчивост на вниманието. В резултат изпитват затруднения в училище, защото не успяват да свършат задачите в даденото време и да се справят с материала. Имат също и много проблеми с съня. След като децата са увредени по този начин, идва ред на медикаментите. Психиатри, педиатри и общопрактикуващи лекари изписват разнообразни препарати транквилизатори, психотропни, противоепилептични и други. Затова виж при антидепресанти и психостимуланти, в опит да контролират поведението на малките пациенти. Но всички тези лекарства имат странични ефекти, понякога по-лоши и от самите признаци, свързани с МУ. Те могат още повече да влушат децата или просто да променят симптомите, като освен това могат и допълнително да засилят от тях чувството за неадекватност и комплекса за малоценност. Много родители са забелязали, че злоупотребата с медикаменти често води по-късно до злоупотреба с наркотици. Поначало деца, при които се наблюдават данни за МУ, са много по склонни. И податливи на токсикомании, като тютюнопушене, алкохолизъм и приемане на дрога, защото вероятно по този начин те до някъде притъпяват болезненото чувство за неадекватност и хиперактивността и същевременно се освобождават от малкото останали им задръжки. Синдромът му е свързан и с развитието на леворъкост, тромавост, склонност към гърчове. Интересно е, че процентът на левичарите в САЩ е нараснал значително за последните 30 години. През 1922 г. масовите иммунизации срещу Едра Шарка предизвикват взрив от енцефалит с последващ Гиленбаре синдром. Но фактът за връзката между ваксината и мозъчното увреждане тогава е бил скрит от обществеността. Точната роля на алергичната реакция при развитието на енцефалита не е била напълно разбрана до 1935 г. Когато доктор Томас Ривърс прави откритието на явлението, Известно като експериментален алергичен енцефаломиелит. През 1938 г. връзката алергия-вакцинации-енцефалит е била тема на научно изследване. През 1954 г. със сигурност се установява, че общият фактор в патологията на енцефалите е анафилактичната хиперсензитивност. И за това допринасят именно масовите иммунизации. През 1978 г. британският учен Род Скърбанистър прави наблюдението, че демиелинизиращите заболявания стават по-сериозни, защото има някакъв ненормален процес на увеличаване на чувствителността на нервната система. Интересно е да се знае, че до 80% от аутистичните деца и възрастни и децата с му, включително и хиперактивните, имат по-силно изразена алергична нагласа и високи нива на серотонин в мозъка, които също така се отделят при алергична и анафилактична реакция. През 1970 г. доктор Г. Розенбург заявява, че автоимунен алергичен механизъм стои в основата на поствакциналния енцефалит, най-вероятно задействан от навлизането на вируса в клетката и последваща реакция антиген-антитяло. През 1982 г. израелски учени откриват, че аутистичните деца имат клетъчно-опосредствен имунен отговор към мозъчната тъкан, което отново подсказва, че в основата на патозенезата на аутизма стои автоимунна реакция. За да се разбере същността на уврежданията, които настъпват в детския организъм, трябва да се знае, че защитната миелинова обвивка на нервните клетки, която е необходима за правилното протичане на нервните импулси, се оформя в годините на израстването на детето. При някои нерви тя започва да се развива едва при навършени 8 месеца. Но на различни места в тялото това развитие продължава с различна скорост до 15 годишна възраст. Какво става, когато се вкара ваксината в детски организъм? Невротоксичният алергичен процес възпрепятства развитието както на миелиновата обвивка, така и на цялата нервна система и възниква увреждане с различна тежест. През 1988 г. Дитрих и други учени, правейки ядреномагнитен резонанс на мозъка на деца на възраст от 4 дена до 36 месеца, установяват, че тези, които изостават в развитието си, имат нарушен процес на миелинизация. При полиомиелита има също процес на демиелинизация, който може да засегне различни отдели на нервната система. Сивото вещество на гръбначния мозък, продълговатия мозък, моста, мозъчната, кора, двигателните клетки в предните рога на гръбначния мозък и други. И енцефалитът, независимо дали е в резултат на заболяване от същински полиомиелит или вследствие на вакцинация, може да предизвика демиелинизация и това, както стана ясно, се знае от преди повече от половин век. Хората, които страдат от различните степени и аспекти на МУ, естествено ще имат проблеми с постигане на успех в обществото. Тази недоизграденост и увреждане на нервната система водят, както вече споменах, до неадекватност на комуникативните изяви на децата и по-късно, когато станат възрастни. Проблемът се задълбочава и социалната неприспособимост води до асоциално поведение. При около 90% от малолетните престъпници в САЩ се установява дислексия и различни проблеми с обучението дисграфия 27, дискалкулия и други, които предполагат създаването на условия за социална невградимост. Още през 1928 г. един британски лекар отбелязва, че при деца с прекаран енцефалит има любопитна еднотипност на промяната в характера и поведението. Те изразяват своята неспособност за успешно взаимодействие с обществото чрез агресия, импулсивно и ирационално поведение и най-често се определят като социопати, когато преминат вече тинейджерска възраст. Проучванията в САЩ непрекъснато потвърждават, че деца му често по-късно, вече като юноши и възрастни, проявяват изразени криминални тенденции, импулсивно-деструктивно поведение. При едно изследване на хиперактивни деца е било установено, че те завършват 20 пъти по-често в поправителни училища, а много от тях показват много нисък коефициент на интелигентност. От 1970 г. до сега броят на затворниците в САЩ като цяло се е отвоил, а на отделни места, например Калифорния, се е отруил. Убийствата на непознати хора са се увеличили значително. Много често след развитие на поствакцинационен енцефалит, настъпват гърчове и припадъци. От изследвания се знае, че за епилептиците е значително по-трудно да контролират импулсите си и агресивността си. При проучване в американски затвори се установило, че затворниците с история на припадъци са 10 пъти повече, отколкото другите. При друго изследване с 329 предимно от бялата раса и от средната класа индивиди, с силно изразена склонност да проявяват насилие, били установени припадъци или други данни сочещи за наличието на му при повече от 90% от тях. 27 дисграфия – общо название на разстройствата в писането. Почеркът е неясен и нечетлив. Дисксалкулия – разстройство в способността за извършване на аритметични действия. Към фигурата – с понятието миелин се означават липидните вещества, холестерол, фосфолипиди и цереброзиди. Които се натрупват по контактиращите външни слоеве на намотките от цитоплазмената мембрана на швановите клетки. Според Х, култър няма да е преувеличение, ако се заяви, че трите основни социални проблема, пред които са изправени САЩ днес, са колапсът на образователната система, злоупотребата с наркотици и медикаменти и епидемията от насилие, които се коренят в постенцефалитния синдром, свързан с масовите многобройни иммунизации. Независимо от натрупаните данни и изградените аргументирани теоретични постановки за вредата от масовите иммунизации, президентът Клинтън през 1993 г. прави предложение за въвеждането на национална вакцинационна програма. Защо ли? В САЩ през 1986 г. е прият национален закон за увреждане на децата вследствие на вакцинации. Той изисква от лекарите да дават на родителите информация за ваксините и детските болести. Да докладват за странични ефекти или смърт, настъпили след иммунизации, и да отразяват нежеланите реакции в медицинската документация на детето или на възрастния, както и датата и вида на сложената вакцина, фирмата-производител и името на този, който е направил вакцинацията. Може би съвсем целенасочено никой не контролира спазването на тези изисквания и, както вече разбрахте, огромна част от поствакциналните реакции и увреждания остават несъобщени. Много родители дори не знаят за този закон и за правата си. Повечето лекари са с така добре обработено съзнание, че не искат да приемат фактите, свързани с увреждащия характер на ваксините, и дори отхвърлят непосредствените реакции след имунизирането като случайност или дори глезане от страна на детето, с което заблуждават родителите. Подобно е отношението на много колеги и у нас. Според на Милър при едно изследване – когато на родителите е било казано да наблюдават за каквито и да са реакции при децата след имунизацията, 93% са съобщили за физически или поведенчески промени. Въпреки че в повечето американски щати човек може да откаже да се иммунизира поради лични, философски или религиозни убеждения, властите прилагат най-различни тактики и хитрини, за да накарат хората да се вакцинират. Например, в държавни колежи и училища се изискват документи за направени всички иммунизации, а федералното правителство отказва помощи на семейства, които не са вакцинирали децата си. Междувременно някои лекари и училищни власти безкрупулно убеждават родителите, че законът изисква задължително иммунизиране. Последните могат да бъдат обвинени за насилие над децата, ако отказват да се направят предлаганите иммунизации и дори да бъдат отнети родителските им права. Но не само това. Властите дори се опитват да предизвикат чувството за вина у семейства, в които детето е починало след вакцинация, обвинявайки ги, че не са го гледали както трябва, а когато е плачело, са го тръскали и така се е стигнало до гърч. Припадък или до смъртен изход 28. В някои американски затвори лежат невинни родители заради очността на фармацевтичната промишленост и заради престъпната безотговорност на медицинските и правителствените институции. Доктор Вира Шнайбнер пише. Не само, че вакцинациите не подобряват здравето на децата и изобщо на тези, които се вакцинират, но те причиняват сериозни здравословни проблеми и същевременно трудности на техните семейства, като превръщат в преследвани и изкупителни жертви самите жертви на вакцинациите. Един социален работник от САЩ ми разказа, че много родители, осиновили деца, сега гният в затворите. Първо ги карат на сила да вакцинират децата и когато се проявят странични ефекти или настъпи смърт, ги обвиняват, че те са ги причинили. Много британски родители се обърнаха към мен миналата година, 1997, и се оплакаха, че децата им са разбили поведенчески и стомашно-чревни проблеми след вакцинация. Но вместо да получат помощ от своите лекари, те им казвали, че си въобразяват съществуването на оплакванията или пък, че са ги предизвикали самите те, за да привлекат внимание към себе си неспособността да се слуша и да се вижда истината създаде една порода от медици, които по-скоро разболяват, отколкото лекуват, които се превърнаха в обвиняващи вместо помощници и които в края на краищата прикриват. 28. Това е така наречения Шейкан Бейби синдром. Англо. Независимо дали съзнателно или не, но с тревожно увеличаваща се честота, болестите създадени от безсмислените и смъртоносни буламачи назначени с лицемерна святост. Същевременно, фармацевтичните компании са освободени от финансова отговорност в случаите на увреждане или смърт, настъпили след поставяне на каквато и да е вакцина, като освен това щетите се заплащат с парите на дънакоплаците, т.е. на самите пострадали. През май 1991 г. в писмо до министър Саливан Виц изказва молбата си да се отстранят двама лекари от съвещателния комитет по въпросите на иммунизациите, който прави националната вакцинационна политика, и е отговорен за създаването на новите насоки за иммунизация с ДТК. Поводът е конфликт на интереси. Доктор Джеймс Чери и доктор Едуард Муртимър са получили от производители на ДТК вакцина повече от 800 000 US долара като експерти, консултанти или за изследвания. За доктор Г. Лангто и хора като нея, които заявяват, че вакцинациите увреждат трайно имунната система на децата и водят до сериозни неврологични проблеми, се казва, че подкопават доверието в установени практики и в институциите, че излагат на риск децата и им се приписват какви ли не още други смъртни грехове, кое установяват дадена практика, предполагам, че вече ви е ясно. Не здравето на човека, а печалбата. Когато богатите хуманисти плачат за болното човечество, не забравяйте никога, че това са крокодилски сълзи. Те не са родени от състрадание, а от лакомия. Според доктор Лангто, около 45% от фондовете на Уницев отиват за вакциниране на хора в третия свят, а за подобряване на хигиената и условията на живот само 17%. А междувременно вакцинационното рали продължава. Според Вицп, още около 250 вакцини се разработват и 100 от тях вече са подложени на клинични изпитания. Работи се върху вакцини, които да се прилагат чрез назален спрей. Дори забележете, чрез охапване от комари, както и чрез консумацията на плодове на трансгенни растения, в които са отглеждани съответните вируси. В индустриализираните държави се използват различни методи, за да се накарат или излъжат хората да се вакцинират. Фармацевтичните концерни, които печелят милиарди от този бизнес живота, инвестират и пари, и време чрез своите преки представители, и чрез тези, които участват скрито, за да провеждат агресивна провакцинационна политика за да се стимулират масовите иммунизации в някои страни, като Англия, например, Националната здравна служба изплаща бонуси на лекари, които направят повече от определените вакцинации. В САЩ федералните здравни власти при Центровете за контрол и профилактика на заболяванията СДС дават награди и финансови поощрения на щатските здравни департаменти, като от 1965 г. до сега са раздадени стотици милиони долари. Програмата за отпускане на финансова помощ дава на всеки щат по 50, 75 или 100 US долара на дете, което е вакцинирано с всичките препоръчителни от Федералното правителство вакцини, включително и за хепатитва през 1993 г. е одобрен законът за всеобхватна детска иммунизация, който дава на Министерството на здравето и служби за човека, дин властта да отпуска повече от 400 милиона. US долара на различните щати, за да правят регистри на децата и така да се контролира дали те се имунизират. Целта е на всяко дете да се даде номер при раждането и чрез централизирана компютърна система с база данни да може да се проследява по години, дори и да се премести в друг щат, дали е имунизирано или не, и съответно да могат да бъдат предприяти репресивни мерки срещу него или родителите му. Това става или като се отказва прием на децата и младежите в държавните училища и колежите, или пък като се обвиняват родителите в престъпно нехайство към подрастващото поколение. Например, отказ на вакцина срещу хепатит може да означава недопускане до детските градини, занималните, държавните училища, университетите, неприемане на работа, отказ на медицинска застраховка или на социални помощи за социално слаби семейства. По тази манипулативна схема всъщност се правят задължителни различните видове препоръчителни вакцини. Фармацевтичната индустрия отпуска щедри финансови средства за стимулиране на масовите иммунизации. Много щати получават дарения, например от Робърт Улт Джонсон Фаун Аенгън на фирмата Джонсон Джонсон, за да направят системи за следене на иммунизираните деца и да налагат вакцинирането. През 1989 г. американската фармацевтична компания Меркисо производител на ваксините за дребна шарка. Мепере и хепатит в заедно с Йохансон Йохансон образуват Уърлдуайт Кансумър Пхармасеотицел СО. Уърлдуайт Кансумър Фармацеутикъл СКО с цел завладява не на още по-големи пазари. За 1997 година само Ме Арски СО реализира продажби на ваксини за 1 милиард. US долара.